Готови ли сме? Да, окей. Yeah. Да, не разберете прическа. Окей, готови ли сме? Добър ден на всички. Добре дошли в Дома на Европа за днешното събитие, представяне на доклада за България за, в рамките на консултативния процес Европейски семестър. Благодаря ви за това, че независимо от така малко непривичните пролетни условия, намерихте време и възможност да сте на време. Така като гледам залата, виждам, че има достатъчно така, специалисти, хора с познания по темата, така че аз няма да ви разказвам за това какво е Европейския семестър и защо е важен. Само бих искал да подчертая, че самия доклад и нещата, които, така, резултатите, които се посочват вътре, препоръките, се изработват съвместно между службите на Европейската комисия и българското правителство. Тук специално бих искал да поздравя и двете страни и представителите на българското правителство, в случай в лицето на госпожа заместник министър Русинова. Моите колеги от тима, българския тим, който е в Европейската комисия и съответно представителите на двете генерални дирекции, които са днес тук. Господин Исван Секели от генералната дирекция по икономическо и финансово развитие, го наречем, и господин Стефан Олсон, директор в генералната дирекция по трудова заетост, социални въпроси. Процесът на Европейския семестър е още едно доказателство за така, някакъв вид еманация, още една еманация на солидарността, която Европа показва към своите страни членки, т.е. заедно двете страни, националните правителства и Европейската комисия работят заедно за идентифициране на проблемните области, които имат нужда от реформи, имат нужда от довършване на реформите и по този начин с тези реформи да направим живота на нашите граждани още по-добър. Знам, че така аз самия, бидейки българин, знам, че ние страдаме от известна доза от национален нихилизъм. Защо на нас точно, защо все ние нещо има да правим, да довършваме, да правим някакви задълбочени реформи. Това не е така, особено в конкретния случай. Знаете, че в Европейския семестър участват абсолютно всички държави членки, не само България. И затова е важно, още веднъж да подчертаем именно тази синергия, това сътрудничество между българските власти и съответно службите на Европейската комисия, за да постигнем и довършим именно тези реформи, които ще направят живота на всички ни по-добър. И така, без повече да се забавим, ще дам думата сега на нашите панелисти. Първо ще бъде Истван Секелик, директор в генералната дирекция по икономически и финансови въпроси. Истван, you have the floor. Много ви благодаря. Аз ще се движа, защото това, което ще ви говоря, е много отекчително, така че трябва да има малко движение. Говорейки за България, мисля, че става въпрос за равномерно разпределение на абстракцията. Говорейки за България и къде сме и къде отиваме, мисля, че трябва да започнем с малко поглед напред и да видим откъде сме тръгнали, през къде сме минали, къде сме в момента и къде отиваме. Защото това носи важно послание за пътят напред.
Така че започнахме през 2014 година, когато комисията издаде напомнянето, че нещо върви в погрешна посока, нещо се случва тук, в някакъв момент ще създаде проблеми. На този етап ние определихме развитието на пазара на труда поради кризата, която удари икономиката и корекциите и адаптацията на българската икономика към кризата беше много специална и се създадоха луфтове в големи сектори на пазара на труда, което доведоха до социални проблеми. И когато се подготвих за тази презентация, ние посочихме финансовата система като място, където нещата възникват, развиват се и се случват. Така че след това виждате, че ударението се премества в друга посока, тъй като драматичните събития и шокът започна полека-лека да изчезва от системата с цялото политически, с всичките политически, икономически, социални последствия, с хиляди банкови сметки блокирани за дълго време. И когато стигнахме до подробностите и събрахме повече информация, осъзнахме, че под това съществуват, възоснова на това съществуват фундаментални проблеми и бизнес практики, които трябва да бъдат преодолени и отстранени от икономиката или поне силно намалени по размер. И стигнахме до тези основни неща, като сделките между свързани лица, корпоративното управление на банките и нефинансовия сектор, на управление на риска. И в крайна сметка, ако трябва да резюмираме в едно изречение какъв беше проблема, че системата не разпределя ресурсите така, както би трябвало те да бъдат разпределени в една пазарна икономика. И дали става въпрос за лошо планиране или за престъпна дейност, има много различни неща и аз ще се спра на много от тях, защото тези проблеми не са изчезнали напълно за една нощ. Аз съм също от тази част на света, знаем си нашата история, някои неща са много силно внедрени в нашата системи и да ги премахнем изисква повече от един европейски семестър, изисква сериозна трансформация. Какво се случва през 2015 година? Този слайд да го преместим там, за да се вижда по-добре. Защото не съм сигурен, че виждате от тук. Червената светлина започна да мига, че идва време за действие и това действие е много точно управлено. Кристално ясно. Трябва да се направи това, това, това и това. И всъщност, същността беше, че когато отивате на лекар и казвате, че ви боли коляното и трябва да видим дали нещо е счупено или не. И след това диагнозата се поставя и знаем точно какво ни е. Така че ние вече бяхме събрали информацията и имаме информация, но това не значи, че сме се излекували. Коляното продължава да ви боли. И за това, че имате рентгенова снимка или снимка на ядерно-магнитен резонанс не ви лекува, ви казва, сега трябва да се направи, трябва да се обездвижи за известно време и ми започва всъщност процеса на лечението. Така че след стрес-тестовете, не само в банковата система, то определя, когато има проблем в една част от икономиката,
Това се отразява върху начина по който трябва да, по който се прави бизнес в другите всички останали сектори на икономиката. Така че ако в финансовата система създава проблеми в една част, тя е много вероятно да се отрази в други развития, като застрахователен сектор, управлението на пенсионните фондове. Така че първото действие беше да се определят фактите, да се постави диагноза, след което да се действа в съответствие с нея. Действието в съответствие с нея отнема време, така че се придвижваме към 2016 и действията бяха предприети. Всички тези финансови фирми, застрахователни фирми, банки получиха ясни насоки от съответните надзорни органи и те започнаха постепенно да се изпълняват. Добрите новини, които дойдоха от банковите стрес-тестове, е, че се получи едно оздравяване на банковата система и бяха идентифицирани дори и малките проблеми, които можеха да бъдат преодолени. След което имаше група от банки, застрахователни компании, пенсионни фондове, които изолираха и определиха проблема. И отивайки към 2016 година, започнахме леко да се подобряваме, но все още имаме червен светофар, защото да се постигне всичко това изисква време. Така че и трябва да бъде базирано на доказателства, че е направено 1, 2, 3, за да можем да продължим към 4. Така че това, което беше документирано през 2015, 16, 17 в докладите за страните, стигнахме до 2018, последния доклад, който казва, че сега вече има сериозна степен на подобрение и че вече няма такъв сериозен дисбаланс, защото проблемите вече са изолирани и контролируеми. Така че дисбалансът е под контрол и може да се разчита на взаимодействие, на мониторинг, на насочване, на инструктиране. И тук сме в момента и виждаме как изглежда икономиката в тази среда. Това, което виждате на тази графика е, че започвайки по време на кризата, България следваше общо взето тенденциите в Европа. Червеното е България, пунктираната линия е средно за Европа. Започвайки от тук, има един момент, в който започвате да действате след стрес-тестовете. И пазарът вече очаква, че нещата ще започват да се случват и това има за положително въздействие и дава увереност. Домакинствата, фирмите, чуждестранните инвестиции и икономиката тръгва нагоре и сега вече сме доста над европейското средно равнище, което е добре и това означава много добро представяне. Обаче, тук идва обачето и това е много важно. Тази графика показва, че нивото на доходите и покупателната способност, примерно колко струва едно кафе в София в сравнение с колко струва едно кафе в Брюксел или в Стокхолм, сигурно в Стокхолм е най-скъпо. И вие казвате, ако средно европейското е 100 и вече около него са другите държави. България е в червено отново и виждате държавите, които са сравними с България от същата икономика и от същия географски район и се присъединиха към Европейския съюз през 2004 и 2007. Вие виждате тук средното за тези държави.
Виждате балтийските държави и ще обясня защо балтийските държави са много важни за вас. Защото това е базата за сравнение. И когато говорим за конвергенция и за сближаване, можем да мислим по два различни начини. Колко съм близо до европейското средно равнище, което е тук, или се приближавам до него, или дали наваксвам и се доближавам до сравнимите с мен страни. Тези сравними с мен страни вече се доближават много близо до европейското средно. И дали се представям по този начин, дали извода, че се представям добре или зле, или горе-долу. И това, което виждате, е, че не е много добре, не наваксвате достатъчно бързо с вашите сравними страни. Все още дистанцията е голяма. И тук идва трудната част. Колкото по-надолу сте, казва икономическата теория, толкова по-голям шанс имате по-бързо да наваксвате. Защото колкото сте по-надолу в стълбицата, вашите фирми, тези, които се конкурират в икономиката, се равняват по лидерите, имитират ги, има трансфер на технологии, трансфер на продукти и надграждат на факта, че тук труда е по-ефтин, разходите са по-ниски и т.е. правят същото, обаче в по-добра разходна структура. И има много ясно емпирично заключение, че колкото сте по-надолу в стълбицата, толкова по-бързо наваксвате. Така че би трябвало да се очаква, че след като сте там, вашата скорост на наваксване не е достатъчно добра. Не наваксват достатъчно бързо с сравнимите с вашата държава страни. И защо това е проблем? Това е проблем, защото България е една от държавите, където младите хора, които когато завършат университет, те имат избор. И те могат да направят избор за своя живот. А това, което искат, е да искат същия живот, който има този, който е завършил университет в Мюнхен или Варшава или Стокхолм. И тъй като те са млади, те са мобилни и добре образовани, те имат избор или да останат тук, или да си сменят държавата. И колко от тях са решили да се преместят. И това е проблем, защото това просто източва вашите таланти, източва вашата пенсионна система, вашата здравна система. Така че е изключително важно за младите хора да виждат тази червена черта, която да се приближава и да става все по-стръмна нагоре, защото тогава те ще имат много повече възможности тук и може би дори по-добри възможности тук, отколкото на други места. Обаче, вижте скоростта, с която се движите. Така че в бизнеса не винаги е нивото, а по-скоро е темпът на растеж, който определя стойността на един бизнес, на една фирма. Така че социално, икономически, политически трябва да се положат усилия тази крива да стане по-стръмна. Какво означава това? И мисля, че тази графика е също много важна, за да може да се получи по-добро разбиране за нещата. Това са вашите прогнози за потенциален растеж спрямо средното. Европа започва да се справя по-добре, Русия почва да се справя по-добре, има известни колебания, но това е средното ниво. И виждате, че започва известно възстановяване след кризата и така или иначе нещата заспиват на около 3% на хоризонталната линия. Така че това трябва да се избута нагоре. И като се помисли какво е съставлява, кои са елементите, които съставляват това, те са основно три. Приноса на труда, също така с тежест на качеството на труда, също така капитала като втори компонент, оборудване, сгради
и продукта на предприятията. Има получават стойност от това. Това е ефикасността на системата. Добрата новина е, че в синьо се вижда общия коефициент на производителност. Стойността е не впечатляваща, но е приемлива. Обаче в розово виждате, че нещо е общо взето посредствено. Инвестициите са единствения канал, по който могат да влязат нови технологии и може да се повиши производителността и да се придвижите нагоре по стълбищата на качеството на продукцията. Така че на този, на това ниво на развитие, този тип икономика има огромна нужда от добри инвестиции и корпоративни инвестиции на първо място и държавни инвестиции, пътна инфраструктура, ЖП инфраструктура, социална инфраструктура. Всички те са доста слабо развити. Вие получавате огромна подкрепа от Европа, но за корпоративните инвестиции това трябва да са вашите фирми. Те трябва да инвестират, защото от тях зависи колко ще е стръмна тази крива и бъдещия съксес на самите тях. Това обаче не се случва в действителност тук и това трябва да се подобри, ако искаме да избутаме нагоре тази хоризонтална линия. Виждате, че също приноса на труда, определено демографията не е на ваша страна. Това, че младите хора напускат, също не е на ваша страна, защото приноса на техния труд отива за други държави. И общо взето подавам вече плавен преход към колегите, които ще говорят за състоянието на пазара на труда. И те ще кажат, става въпрос за качество на уменията и качеството на работните места. Защото когато си купите ново оборудване, вие имате нужда от някой с умения да работи на него. Така че инвестициите в оборудването винаги трябва да върви ръка за ръка с инвестиции в човешкия капитал, защото ако нямате съответен човешки капитал, няма нужда да си купувате оборудване, защото няма да можете да го използвате по един ефективен начин. Така че първият проблем на този етап, така че след като фундаменталните проблеми вече са постепенно преодолени, трябва да се увеличи потенциалният растеж и това е една героична задача и сега ще стигна до някои от подробностите. Добрата новина е, че вашата макроекономика и резултати са изключително добри в фискално отношение. Вие дори сте по-добри от това, което пише в учебника. Нисък публичен дълг, всичко е по учебник, така че по отношение на макрофискалната рамка всичко е наред. И от въвеждането на валутния борд имате много силни макроекономически политики. Но трябва да... И това е... Но имате много по-малко политическа атака върху всичко това, отколкото в други държави. Обаче, когато стигнем до останалото, трябва да се замислите малко. Трябва да има един съответен обществен диалог, защото във ваша държава има един модел, който е почти уникален, но е характерен за малка група страни. Вашето правителство при вас половината от брутния домашен продукт минава през бюджета, някъде около 40%. От един сравнително малък брутен вътрешен продукт. И това също има своите последствия, но ако видите фундаменталната структура на бюджета, започвате с основните функции,
обществените услуги, образование, здравеопазване. Това са класическите роли на правителството още от 17-18 век. Така че вие се справяте добре. Червените стълбове са България, сините са стълбове. Виждате каква част от брутния вътрешен продукт вие харчите за това. И вие харчите по-малко, защото относителните заплати са по-ниски в България, отколкото в други държави. И по принцип и вашите обществени услуги са ефективни и не са с прекалено много служители. И също така социалната подкрепа, пенсии. Така че вие се концентрирате в класическите функции. Функцията за социална подкрепа е сравнително по-малка от тази, която е обичайна за Европа като процент от брутния вътрешен продукт. А всъщност, мисля, че в региона е най-ниска на глава от населението. Така че вие трябва да се справите с социалните проблеми, които са стабилни, не са характерни за дадено правителство или дадена политическа сила. Европа не може да каже нищо по това. Това е избор на държавата, обаче има последици. Като първа последица, когато имаш малък бюджет за нещо, трябва много добре да мислиш как го харчиш този бюджет. И това как го няма в... просто не личи, защото ефективно на малкия бюджет е по-ниска от това, което е обичайно за Европа. Защото когато има малко пари за дадено нещо, те трябва още повече, по-ефективно да се харчат. И при този модел единственият възможен отговор е да имате много ефективни програми. А това означава, когато става въпрос за социално осигуряване, това е въпрос на много обширна дискусия и отделна презентация, когато постигнете целите с точността на лазерен лъч, трябва да получите точно толкова подкрепа, колкото един човек или семейство или домакинство има нужда. Обаче при вас случая не е такъв и затова има доказателства. Така че основно много солидна макросреда, едни от най-добрите сте Европа в това отношение, но необходимото привеждане в съответствие на публичния сектор го няма. И затова и занапред ще имате сериозни проблеми на социалния фронт. Финансовия сектор, говорихме много за него и има доказателства. Но казах, по принцип в системата, това е капиталовата адекватност, която е на много високо ниво, така че вашите банки са много стабилни. По принцип, някои са супер солидни и стабилни. По отношение на рентабилност има малко снижаване надолу, но дори на това число би било мечта за много банкери в Европа. Така че и това е също много стабилно ниво, добър паричен поток в банковия сектор, а за някои банки изключителен. Винаги има но, когато става въпрос за тези неща. Не взетите заеми. Гласувахме в екипа какъв цвят да присъединим на България и се съгласихме на червени. Това е цвета на ада. Виждате групата и виждате, че общо взето се движите паралелно. Но това е групата, към която трябва да се стремите. И вижте, те се движат много, много по-бързо. Това има два важни аспекта. Това са върнатите заеми, които се седят в баланса и отчета.
има много литература, защо това трябва да се махне от документите, но това не се случва със същата скорост. И има две-три причини. Първа причина, все още нямате пазар. Банките не продават на частния пазар или на частни дилъри. Това не се случва по тези ширини. Няма действие на правителството или на бизнес средите. Банките не се доверяват на специализирани инвеститори, които да се справят с това. Втората причина, общо взето, е законодателството. Един добър пример е да се даде за пример Словения, която е изключително активна на този фронт, най-добрата в Европа. Имат пълен инструментариум в Централната си банка как да се справят с това. И има много силен надзор върху банките, които трябва да се справят с това, и те бързо се справят с този проблем. Така че стигнах до последната част. Помните какво е съобщението от първата част на изказването ми? Трябва да избутате нагоре потенциалния си ръст, да увеличите инвестициите. Говорим за потенциал, говорим за това какво би създало удобство за бизнеса, каква среда да бъде създадена, за да вложите парите си тук. И това да продължи между 37 години, така че да възстановите инвестиционната среда. Но вие в това отношение губите. Това е голямо решение дали ще може да се излезе извън този обхват на времето. Но като се погледне бизнес средата, синия пунктир е средно статистическия, червеното сте вие. Това, което виждаме, е, че макроикономическата среда е по-добра в Европа, но вие сте най-добрите, защото има много стабилна среда и вие подсигурявате бизнеса. Малко над средните си по отношение на ефикасността на пазара, но после започват проблемите. Здравеопазването и основното образование е по-ниско, предимно заради групите в неравностойно положение. Стигаме до инфраструктурата и иновациите и институциите. И това е най-голямата, най-важната ви задача тук. И само да поясня нещо тук. Нали, тук се казва, политиците, те не си вършат работата, това, онова не вършат. Институциите са обединение на общественото с частния интерес. Какви транзакции се правят, какво прави, какво не правят, какво работи и какво не работи. Това е важно нещо, защото в крайна сметка, ако искате да се придвижите към по-висшата лига, това е абсолютно задължително. Ако не го направите, това няма да се случи. Дори ако не го бутнете, то няма да се задвижи. То не се случва без участието на институциите. Добре, да бъда по-провокативен и ясен. Тази графика показва, че според бизнеса корупцията е много разпространена. Повече от половината смятат, че е така. Почти 90% смятат, че тя е или много разпространена, или сравнително разпространена. И останалите говорят за политиците. Това трябва да бъде свито.
Европа не се справя също толкова добре. И там смятат, една трета смятат, че сравнително разпространена корупцията. Това е един аспект. Като кажеш корупция, всеки подскача, но широкия поглед задава въпроса какво може да се направи, за да се намали това. И аз правих същата презентация вчера в Малта. И те напълно разбират този проблем и вие трябва да говорите с малтийците за това. Бизнес пространството, в което идват хора и им казват това са правилата и те се подчиняват и работят и смятат, че са лесно приложими. Ако това работи, аз съм окей. Ако не съм окей, просто излизам там. Знам това. Ако има правила, аз ще се държа в съответствие. Няма нужда от полицай до всеки. Защото е ясно, че правилата са тук за всеки. И е ясно, че ако те се приложат към бизнеса, бизнесът на всеки ще е по-добър. И това е толкова задача на бизнес общността, колкото и на правителството, неправителствените организации и така нататък. Много важно е. Това е най-важният фон, който трябва да подготвите, за да отскочи потенциала ви нагоре. И тук предавам думата на... Много ви благодаря, Иштван, и благодаря, че положихте основата. Добро утро, госпожо министър, дами и господа. Продължавам по тази добре конструирана рамка относно макроекономическата и бизнес среда и така нататък. Както Иштван вече отбеляза, по отношение на работната среда, работната сила, отляво виждате слайд, който показва три индикатора. Показва нивото на заетост, нивото на безработица, на заетост и нивото на безработица за България. Всички тези индикатори България се справя много добре. Това е едно от най-важното нещо, което имаме, когато стигнем до въпроса с заетостта, е да видим как се движат, колко добре се движат тези индикатори. Проблем във всяка държава е, и Иштван вече посочи това, виждаме голяма разлика между начина, по който високообразованите, среднообразованите и необразованите се справят на този пазар. С червено на графиката е показана, че нивото на нискоквалифицираните е три пъти по-високо от нивото на безработицата при високо квалифицираните. И е много добре да се знае на къде да се насочи политиката. Това е много силна индикация за проблем в образованието, структурен проблем. От страна на комисията сме изключително щастливи и позитивно настроени за начина, по който пазара на заетостта се движи, но виждаме, че има предизвикателство в групите на нискоквалифицираните, групите с проблеми и така нататък. По отношение на реформите, виждаме, че те се движат в посока на решаване на тези проблеми и това е нещо много добро и нещо, което признаваме в доклада, отбелязваме в доклада. Виждаме, че услугите се движат. Имаме много конструктивен диалог и съдействие от всички институции. Имаме добър обмен
и можем да се научим от най-добрите във всяка една област. И България взема активно участие и смятам, че това е една важна част от тази реформа. И Европейския социален фонд при прилагането на тази реформа. Относно активните политики на пазара на труда има много добри намерения, но България има много ниско ниво на прилагане на тези активни пазарни политики. Това нещо, което трябва да бъде подобрено, като виждаме предишния слайд, на който е показано нивото на заетост на нискоквалифицираните кадри. Огромно предизвикателство в цяла Европа, защото това означава големи правителствени реформи и взаимодействие на различни части на администрацията с социалните услуги. България и тук прилага много здрави усилия за интеграция, интегриране на 73 центъра, които предлагат тези услуги. И е много, много важно, ако не успявате да приложите социалните услуги на групите в неравностойно положение и да им се даде достъп до работния пазар, има връзка между активните политики и пазара, защото те не достигат тези групи. Това е важно. България има прогрес в това отношение, но както вече обяснищвам, тези мерки трябва да бъдат вместени в сравнително малък бюджет, който трябва да бъде изключително ефикасен и насочен на правилното място. И аз смятам, че това е предизвикателство за България. Какво можем да видим? Виждаме, че на способността да бъдат наемани квалифицирани работници е въпросът е как ниско квалифицираните да бъдат мотивирани да придобият уменията, които са необходими за този пазар, така че да не е много скъпо и да е ефикасно. Това означава разширяване на мотивацията и мотивация на младите хора, особено които не са включени в образователни институции. И тук има и добри политики, които се прилагат с медиатори за младежи, за ромските общности, които се опитват да по нетрадиционни начини да постигнат това, но въпреки това има много работа, която трябва да се свърши тук, за да се включат в тези активни пазарни мерки. След това имаме механизъм за установяване на минималната заплата, който беше обсъден между социалните партньори. И знам, че правителството и министрите много искат да се постигне окончателна договорка между участващите страни. И това е важна стъпка за това да имаме ясен и предвидим начин, по който се определя минималната заплата. И идва следващото предизвикателство за България, както и за други държави членки. Тук България работи тясно с едно от европейските инструменти в тази област. Това също е и въпрос на наистина добро приложение на политиките, но и остава предизвикателство по отношение на включване на хората в функциониращ работен пазар. От гледна точка на бедността и социалното изключване и неравнопоставеността, имаме сравнение с Европейския съюз по отношение на хората, които са в риск от бедност и социално изключване. Виждаме сивите
колонки, това да е България, а сините са средностатистическите в Европейския съюз. И тук виждаме, че България е в висок риск от бедност и социално изключване. Ако се вгледаме по-внимателно в тези цифри, виждаме, че тези, които са в най-рисковата група, са възрастните хора, децата и рома. Това е проблем, признат от правителството и който беше обсъден преди това в контекста на икономическата реформа, но той наистина изисква дълготрайна политика, която да действа. Като погледнем реформите, имаме няколко много добри действащи. Подготвя се нов закон за социалните услуги. Ще го обсъдим по-късно. Имаме действащ деинституционализация на децата, което също е много обещаващ. И също е подкрепен от Европейския социален фонд, нов екшен план за дълготрайна грижа, много добра стъпка в повишаване на минималния доход. Това са проблеми, които са в същността на онази колонка, която видяхте в предишната презентация. Говоря за социалните разходи и те трябва много добре да бъдат разработени, да бъдат ясни и предизвикателствата, които имаме, увеличението на начина, по който това ще продължи в бъдеще, виждаме, че качеството на интегрираните услуги е повишаване, така че е много трудно да се направи връзката между социалната политика и безработицата. Имаме основни разлики между градовете и селските райони и трябва да кажем, че тези центрове за интегрирани услуги са много важна стъпка по отношение на достъпността на всички. Придвижваме се към образованието. Нещо, което споменах по отношение на образованите и можем да видим част от това изследване, че България все още е и има какво да наваксва. И сините колонки тук са по-високи, отколкото средните за Европейския съюз, а най-добрите също са с по-нисък процент от средните. А като погледнем, виждаме подобна картина на групите в неравностойно положение по отношение на групите, които са с предимство. Виждаме сегментация на обществото. Това се повтаря и в образованието, което е тенденция, която продължава. Това означава, че политиката по отношение на образованието трябва да бъде да достигне цялото общество. Виждам много интересни и добри реформи, нови учебни програми, механизми за определяне на тези, които са в риск от отпадане от училище. Виждаме повишаване на разходите за образование и заплатите на учителите, защото това е изключително важно.
И знаем, че това беше предизвикателство тук отдавна, също и във връзка с миграцията. Но предизвикателствата, които предстоят, означават също, че образователната система взима време, обаче така или иначе качествено образование за всички в цялата държава е изключително важно, с акцент върху ромите. Участие в ранно образование и тук България се представя добре, но по отношение на тези по-трудно групи, до които се достига по-трудно, има какво да се желая и това е една от нещата, които беше разисквано вчера на конференцията в рамките на председателството в София. И наистина тези реформи трябва да достигнат до всички и това е предизвикателство, също така модернизация на професионалното образование също е важно, за да се постигне съответствие с потребностите на бизнеса и друго предизвикателство, с което се сблъскват всички държави членки. Потребностите на фирмите в тази динамично променяща се икономика също се променят много бързо и наистина е много трудно да се предскаже бъдещето, да се предскажат потребностите от умения, така че трябва да се стремим към гъвкав и динамичен подход към професионалното образование. И тук отново европейските фондове са важен инструмент, който може да се използва по отношение на здравеопазването. Тук виждаме, и това отново отразява предишната презентация, че разходите за здраве като процент от БВП е много по-ниско в сравнение с средното за Европейския съюз, но виждаме, което е положително развитие, че докладваните медицински потребности, на които не е отговорено, върви стръмно надолу, така че има ясен напредък в това отношение, но когато погледнем реформите, можем да видим подобрени условия по отношение на за достъп до специализирани медицински грижи, също така частична трансформация за дългосрочна грижа, подготвена реформа в здравеопазването, но предизвикателствата остават и те са свързани с бюджета. По-ниският бюджет наистина налага много подробни и целеви подход по отношение на използването на наличните ресурси. И тук голямо предизвикателство се явява, че системата на здравеопазване продължава да бъде концентрирана в болниците. Извънболничната грижа все още куца и това е едно дългосрочно предизвикателство. И също по отношение на продължителността на живота, който е също един дългосрочен фактор. Продължителността на живота е 6 години по-ниска от средната за Европа и това е свързано, разбира се, както с поведението на населението, но и с системата на здравеопазване. Отново това не може да се промени за една нощ и реформите трябва да продължат. Те трябва да бъдат ускорени и да бъдат много целенасочени. Публичната администрация и предоставянето на обществени услуги. Мисля, че Иштван каза доста за това в предишната презентация. Тук това, което виждаме, сравняваме усещанията в проучването на Европейски барометър, че България отново в лошата категория, въпреки че тя е доста широка, но резултатите за България не са много добри. И тук отново имаме същия модел. Правителството вижда проблемите, предприема действия, има добри реформи, които в момента се прилагат, но обаче остават предизвикателства.
системата за оценяване на въздействието на регулациите, електронното правителство, институционални слабости и корупция. И отново изпълнението е важно, регулаторният елемент е много висок, административното бреме е силно, имаме необходима по-голяма прозрачност, намаляване на корупцията и увеличаване на качеството на обществените услуги. Много държави и членки все още трябва да обърнат внимание на това. И ако трябва да обобща с този последен слайд, по отношение на социалната област, държавите членки са се съгласили за социалния стълб на правата, на къде искаме да вървим като Европа с 20-те принципа. И имаме определен брой индикатори. И когато отново сравним България, която свърши отлична работа по отношение на председателството и по принцип, така че да освети работата по този стълб в цяла Европа, България има пет много важни предизвикателства, с които да се справи, и три предизвикателства, които да наблюдава. Няма да се спирам по-подробно на това, защото вече разкрих достатъчно. И ако помислим за това как ние можем да работим по тези проблеми и каква подкрепа можем да получим в европейска перспектива, използването на европейските средства е много важно. Имаме сериозни средства на разположение за България заделени, и добрата новина е, че България има добра система за харчене на тези пари в социалната област, в областта на социалното подпомагане и социалното включване, и България се справя много добре с една много стабилна администриране и усвояване на всичките заделени пари, което е за нас е много радостно и което е важно в контекста, за който говоря. И ние сме убедени, че това ще продължи в същия дух с реформите, които описах. Благодаря ви и мисля, ще видя дали... Това беше моят последен слайд. Така че не знам дали е време. Мен Марина Кирова. Аз съм съветник по икономическо управление и европейски семестър към представителството. Тук и сега бих искала да дам думата на двете дами в панела. Госпожа Маринела Петрова, заместник министър на финансите, и госпожа Зърница Русинова, заместник министър на труда и социалната политика. Госпожа Петрова има презентация, така че ще ви помоля да я включите. След техните изказвания се надяваме да остане време и за въпроси от ваша страна, така че направим давам думата. Здравейте! Първо ще започна с благодарност към колегите от Европейската комисия за изключително доброто сътрудничество, което развиваме през последните няколко години и особено след 2015 година, когато България влезе в процедура по прекомерни дисбаланси, на английски звучи excessive economic imbalances. Благодарение на това добро сътрудничество, добрите съвети, които ни бяха предоставени от тяхна страна, и адекватната реакция от наша страна, виждаме резултата, и тази година всички можем да се радваме на деескалация на процедурата, така че България отново е сред страните, които да, има дисбаланси, но не са прекомерни. Аз ще се спра на частта, която е свързана с част от препоръките и касае главно макроикономическите реформи, фискален сектор и банков и небанков финансов сектор, като ще оставя удоволствието за
останалата част от препоръките по пазара на труда и социалния стълб, социалните реформи на госпожа Русинова. В макроекономическо отношение за мен е лесно да направя презентация, защото страната наистина се представя много добре през последните години и традиционно стоим добре и стабилно като бюджет и като публични финанси. Знаете, благодарение на резултатите, които сме демонстрирали до момента, рейтинговите агенции също повишиха кредитния рейтинг на страната, така че отново се върнахме в групата на тези с инвестиционен рейтинг. Растежите ни са високи, дори и спрямо повечето държави членки в Европейския съюз. И това се случва за наша радост без прекомерен фискален стимул, дори бих казала без фискален стимул, така че успяваме да задържим публичните финанси, бюджетното салдо на ниски нива, дори на излишъци. Публичният дълг е един от най-ниските в Европа. Това са неща, които всички знаем, чували сте ги много пъти и затова само минавам през тях, за да покажа какво правим. Естествено, от страна на приходите имаме достатъчно фискални буфери в фискалния резерв. От страна на приходите има много, което може да се направи, но също така можем да отчетем, че сме и доста напред спрямо страни, включително от старите държави членки. Имах възможност да разговарям с генералния директор на данъчни политики в Испанското финансово министерство само преди 2 дни по линия на срещите на G20 в Буенос Айрес. И това, което обменихме като опит е, че всъщност реформи, които при нас вече са направени, те тепърва се опитват да ги въведат като това задължително отчитане на касовите бележки. Сега влизам в един детайл, който се извинявам, само за малко ще спомена. Задължителното отчитане на касовите бележки от търговците на всеки 4 дни. Това е нещо, което те се опитват да въведат, докато вие знаете, че при нас процедурата отдавна протича и е така да са вече с доста по-гладко, дори и колегите от НАП доста по-гладко преминават тази информация към НАП. Разбира се, има още възможности за повишаване на събираемостта, има кухи зони, където може да се разшири данъчната основа и това е част от единната национална стратегия на НАП, която беше разработена през 2015 година. Тя сега се удължава за още 3 години до 2020 година. Там се предвиждат допълнителни мерки, понеже икономиката е жив организъм и непрекъснато има една единоборство с желаещите да спестят от данъци и тези, които пък искат да набавят достатъчно ресурс за реформи, които вие видяхте се нуждаем, включително здравеопазване и социална система. По отношение на финансовия сектор, всъщност България, ако трябва да сме откровени, България влезе в процедура по прекомерни дисбаланси, не защото аз не знам как се сместят слайдовете, понеже аз си говоря, пък то стои само първата страничка. Thank you. Добре. Така. Това е нещо, което вече разказах. Имаме по отношение на финансовия сектор, имаме стабилни резултати и България влезе в процедура по дисбаланси не защото светим по това е таблото с индикатори на базата, на което се стартира задълбочения преглед. Вие всички предполагам знаете задълбочения преглед по страни. Не защото светим по много индикатори. Виждате 2016 година имаме 2, от които единия, който е за халкинг сектора, всъщност свети, но при задълбочения преглед се оказва, че там нямаме неустойчива тенденция, просто имаме циклично ускоряване на растежа. И понетната инвестиционна позиция, там ако се разгледа в детайли, също може да се види, че голяма част от нетната външна инвестиционна позиция, голяма част от това изкачане извън прага се дължи на взаимоотношенията между компании майки и дъщерни компании в страната по линия на чуждестранните инвестиции. България влезе в процедура по прекомерни дисбаланси, главно заради ситуацията в финансовия сектор. Преди няколко години, вие знаете 2014 година какво се случи.
И поради тази причина голяма част от препоръките и усилията и съвместната работа с Европейската комисия беше насочена към преодоляване и възстановяване на доверието в финансовия сектор. По тази линия бяха проведени няколко инициативи, няколко действия основни, прегледа на качеството на активите в банковия и в небанковия сектор и стрес-тестове също в банковия и небанковия сектор, на база на които бяха идентифицирани потенциални проблеми. Вие знаете също, че имахме подобно упражнение и с МВФ и Световната банка. Имаше препоръки към нас. Голяма част от тези препоръки вече са адресирани. Имаше индивидуални препоръки и към конкретни банки. И към този момент можем да отчетем, че тези препоръки са адекватно адресирани от банките. Финансовата система, включително банковия сектор, стоят много стабилно. И вие сами може да усетите, всъщност вие сте част от обществото и може да усетите какви са нагласите спрямо банковия сектор, вече и небанковия сектор. Разбира се, освен на това упражнение, което направихме за преглед на портфейлите на банките и за преглед на риска от неблагоприятно развитие, имаше редица законодателни промени, които дадоха допълнителна сигурност в системата, главно по линия на това да се гарантира, че така наречените related parties, свързани лица, ще бъдат с достатъчно добра дефиниция, така че да се ограничи възможността за спекулиране в рамките на една група от компании. С изменението в Кодекса за социално осигуряване, които преминаха не много лесно през парламента, се въведоха тези ограничения, особено за небанковия сектор. И с това се дава допълнителна гаранция, че в бъдеще няма да се появат рискове от подобен характер, които бяха идентифицирани от комисията през 2014 година. В Закона за кредитните институции също се въведоха промени, които отразяват препоръките от преглед на качеството на активите и от стрес-тестовете. И там отново въвеждаме допълнителни гаранции за това, че поведението на банките е в съответствие с добрите световни практики. По отношение на процедурите по несъстоятелност, които са свързани с несъбираемите вземания, с лошите и несъбираеми вземания, отново бяха направени промени, които в момента такива реформи се дискутират хоризонтално в Европейския съюз под формата на промяна на въвеждане на нова директива за несъбираемите, за процедурите по несъстоятелност, с които с промени да се въведе на европейско ниво процедура по предварително разрешаване на спорове, която да предхожда, или процедура по стабилизация, която да предхожда процедурата по несъстоятелност. Така че в това отношение смея да твърдя, че ние сме една стъпка или половин стъпка по-напред, отколкото дискусията, която тече в момента на ниво Европейски съюз. Отново по време на нашето председателство, съгласно коментари, които сме имали и с Министерство на правосъдието, това досие имаме намерение да го доведем до един така добър завършик, за да може да имаме равнопоставеност сред всички държави членки по отношение на този сегмент от сигурността на финансовата система. Това, по което се работи и по което ние също бихме могли да обмислим евентуални допълнителни действия, са процедурите по персонална лична несъстоятелност. Там, разбира се, трябва да се подходи много внимателно, като се отчитат правата на кредиторите и на длъжника, така че да не се получи дисбаланс в посока въвеждане на повече правомощия и възможности за длъжника, така че кредиторът пък да не иска да кредитира в последствие. Така че това е една област, която се нуждае вероятно от допълнителна дискусия и обмислене на реформите там. По отношение на несъбираемите вземания, по които България мисля, че е от първите места в Европа, делът на лошите и несъбираеми вземания през последните години намалява, което
отчасти се дължи на цикъла, отчасти, разбира се, т.е. имаме растяща кредитна активност и относително делът на лошите несъбираеми вземания спада. Това е нормален процес. От друга страна, разбира се, има доста така съществен принос и от упражнението, което направихме по отношение на банковия сектор, изчистване на портфейлите на банките. И това също допринася за подобряване на състоянието там. В допълнение към това се работи, разбира се, то не е мое, не е в правомощите на Министерството на финансите, в правомощите на Българска народна банка. Работи си и по въвеждане стандартите на Европейския банков орган, които важат за голяма част от банките, чуждестранните банки, където имаме субсидиари. Но за да се разпространи върху целия банков сектор, там се работи също по въвеждане и актуализиране на нашите стандарти спрямо тези на европейско ниво. Аз ще спра тук, понеже виждам, че закъсняваме за времето. Благодаря още веднъж за добрата оценка, която ни дават колегите от Европейската комисия. Благодаря и на колегите, които работиха в министерствата и които дадоха своя принос за това да покажем действително какво сме направили. И съм на разположение за въпроси. Благодаря. Аз го изключих. Сега не знам как е. Да давам думата на госпожа Русинова за нейното становище, както ви е удобно, или от място, или и тук. Благодаря и аз. Първо благодаря на колегите от Европейската комисия, от двете дирекции, с които през така последните няколко месеца работихме активно, докато се стигна до този доклад. И наистина благодарим за оценките, които са изключително обективни по отношение на напредъка на България в толкова важни области. Първо по отношение на финансовата стабилност, второ по отношение на пазара на труда и цялостната система на социално подпомагане. Днешното представяне на доклада е изключително важно за нас. Не само като представяне на напредъка на България, но и в контекста на българското председателство. Колегите от комисията наистина наблегнаха на това, че България като председателство е поела хоризонталната инициатива за прокламиране на стълба за социалните права. Тъй като през ноември месец в Гьотеборг всички наши държавни глави с прокламацията се съгласиха за прилагане на социалния стълб. Това, което остава пред нас всички страни членките, първо е да намерим начина, по който ще го прилагаме в два аспекта. Европейския семестър тази година за пръв път следва 20-те принципа на прилагането на стълба и е единствения механизъм, по който всяка една държава членка на европейско ниво може да измери как прилагаме тези 20 принципа. Затова дебата в следващите няколко месеца по отношение на извеждането на препоръките в рамките на европейския семестър е много важен не само по отношение на вътрешната ни политика, но и на европейско ниво, защото това ще е механизма, който дори след 2020 година ще може да ни покаже доколко тези 20 принципа, на които всички ние сме се съгласили, имат ефект върху социално-икономическото развитие на Европа. През юни месец тази година, точно поради тази причина, сме решили в рамките на българското председателство да подготвим една среща с конференция на високо ниво, с участие на всички страни членки, плюс участие на социалните партньори и да обсъдим два изключително важни аспекта за прилагането на Европейския стълб за социалните права. И това е връзката на Европейския семестър и начина, по който проследяваме, тъй като юни месец вече ще имаме и първите препоръки, които са изведени на база на Европейския семестър, но и връзката между прилагането на стълба и следващия бюджет на Европа.
За нас, хората, които се занимават с социална политика и прилагането на стълба, координацията с бъдещата многогодишна финансова рамка и социалните измерения на многогодишната финансова рамка са също изключително важен елемент. Затова разчитаме през следващите няколко месеца по време на българското председателство да продължим активно да работим по тези два важни елемента. Няколко думи по отношение на политиките на пазара на труда, оценките от страна на Европейската комисия и това, което предстои в перспектива. България през последните три години има изключително устойчиви тенденции на пазара на труда. Нива на безработицата по-ниски от времето преди икономическата криза. Тоест за последните три години ние не само успяхме да овладеем негативните тенденции на пазара на труда и да се преборим с последващия лак на икономическата криза върху хората, които работят, но и постигнахме нива на заетост, които са доста по-силни от времето преди икономическата криза, много под средноевропейското ниво и по отношение на безработицата на младежите също, но и по отношение на обща безработица около 6%. Има населени места в България, където практически няма безработица, това са големите градове, но и не само големите градове. Да, разбира се, пред нас предизвикателствата остават с два основни акцента. На първо място това са квалификацията и уменията на работната сила, т.е. сближаването на голямата все още пропуск между нуждата на бизнеса, първо от работна сила, като хора, като брой хора, и второ като умения на хората, които започват работа и които се интегрират на пазара на труда. За съжаление, това са политики, които в краткосрочен план, независимо от това доколко бързо се прилагат и са адаптивни, много трудно дават резултати. Активните политики на пазара на труда, които дават бързи резултати за една година и могат да се измерят, са свързани с квалификация, с придобиване на умения, с бързата адаптация на хората, които за кратък период са излезли от пазара на труда или тепърва влизат на пазара на труда. Затова бих казала, че прилагането на Европейската гаранция за младежите е изключително успешно в България. Интеграцията на младите хора на пазара на труда също дава своите резултати. Всички мерки, свързани с квалификация и преквалификация на заети или на безработни лица, също дават своите резултати. Но остава проблема с дълготрайно безработните. През тази година ние стартирахме една нова инициатива, която с бюджетни средства през миналата година в рамките на 3 месеца в 14 общини в България беше стартирана. 14 общини, които са с безработица два пъти по-високо от средната за страната. Това е програмата Работа. Тя е вече национална програма в рамките на този месец стартира и е за една година. И тя е насочена наистина първо да подпомогне районите, които са в най-висока степен, с най-висока степен на безработица, където практически единственият работодател е в повечето случаи общината, много малко работодатели, но и от друга страна да подпомогне хората, които са повече от 12 месеца в бюрата по труда. Какво е различното на тази програма? Че тя дава възможност на местни работодатели да включват дълготрайно безработните в различни форми на заетост в рамките на тези 12 месеца. Резултатът ще бъде измерен след минимум година, година и половина, защото считаме, че различните форми на заетост, които един човек, който дълго време е бил извън пазара на труда, може да обхване, ще му дадат по-широко портфолио от умения, които ще придобие, и след това много по-голям шанс за интеграция. Другата важна тема е по-високия процент тази година, който отделяме за активна политика, и то насочен към работодателите, както и близо 300 милиона, които сме отделили от оперативна програма развитие на човешките ресурси за различни системи за подпомагане на работодателите за квалификация, преквалификация. Една нова инициатива, която през тази година стартира изпълнението на доста проекти, е свързана с подобряване на
квалификацията в предприятието, но не спрямо системата за професионална квалификация, според специфичните нужди на всяко едно предприятие. Една част от високотехнологичните предприятия, които биха довели до повече инвестиции в България, могат да се възползват от тази схема и се надявам ефект от тези процедури също да видим в следващите няколко години. Дълготрайните обаче ефекти върху пазара на труда могат да дойдат единствено и само след така по-ефективното взаимодействие с образователната система и то след по-дълъг период. Защото ако се намали дела на децата, които отпадат от училище, ако има ефективна взаимовръзка между образователната система и системите на пазара на труда, тогава наистина ще имаме квалифицирана работна сила, която ще първо ще посрещне предизвикателствата на динамичното развитие на работодателите и от друга страна ще е вече наистина реална превенция на младежка безработица и на хора, които лежат само на социалната система. Само в рамките на началото на учебната година от септември до сега 21 000 деца са влезли обратно в училище. Това са малко над 10% от децата, които са отпаднали от училище. И то благодарение на създадения между нас Министерство на образованието, Министерство на вътрешните работи и общините механизъм. От една страна да подпомагаме семействата и децата, които са в нужда, но от друга страна да имаме по-ефективни мерки по отношение на родителите, които поради различни причини превентират децата да влязат в образователната система. Много трудно ефектът от тези мерки би могъл да се проследи за една или за две години, тъй като задържането на децата в училище е един дълъг процес и след това изграждането на умения ще даде ефект върху пазара на труда едва в следващите 10 години. Но считам, че това са правилните стъпки, които наистина ще доведат до радикална реформа на пазара на труда и ще решат първо системните проблеми по отношение на липсата на достатъчно адекватност на уменията на трудовия пазар, а и проблемите с младежката безработица и дълготрайно безработните. Няколко думи по отношение на обхвата и на социалното подпомагане. Тук до голяма степен не мога да се съглася с някои от констатациите в самия доклад, както и с извеждането на приоритетността на това да се разшири обхват и адекватността на социалните плащания. И тук ще направя връзката с така последната част на четвъртата част на Европейския стълб за социалните права и това е частта за доходите. Високи доходи може да има там, където се работи. Тоест всички мерки свързани с възможността да интегрираме хората на пазара на труда, с това да им дадем предпоставки да работят, с модернизиране на трудовото законодателство на национално и на европейско ниво, борбата с недекларираната заетост са много по-ефективни, отколкото номиналните социални плащания. По-скоро реформата в България, която предстои, е свързана с таргетиране по-добре на социалните помощи и то по отношение на хората, които са в неравностойно положение. Мерки, които бяха предприети и през последните две години с повишаване на плащанията за хора с увреждания, по-добра система от услуги, която може да подкрепя хората с увреждания. Но когато говорим за социално подпомагане, не бива да спираме само върху социалните плащания, които се отделят от бюджета, тъй като системата за социално подпомагане е комплексна. Част от хората, които са на социални помощи, получават мрежи и от социални услуги, получават мрежи и от достъп до дълго публични услуги, които всъщност ги демотивират те активно да търсят работа. Тоест акцента ни тук е върху наистина намаляване на ползите от това човек да е на социално подпомагане, а не разширяване обхвата на социалните помощи. Разчитам в днешния ден наистина да има пълноценен дебат по всяка една от темите. Желая успех на днешната конференция и разчитам на добрата ни съвместна работа през следващите няколко месеци, а и напред. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Русинова. Благодаря и на всички панелисти. И
Сега бих искала да ви поканя да зададете своите въпроси, като ще ви помоля първо да се представите. Заповядайте. Здравейте, надявам се да се чува. Ваня Григорова се казвам, икономически съветник от КТ Подкреп, синдикат. Всичко това, което чухме, има множество коментари, които могат да се направят, но ще се съсредоточа върху три основни неща. Това е, може би, втори или трети доклад, в който се говори за разминаването между търсените и предлаганите умения на пазара на труда. Много е важно за пореден път да се повтори, че бизнеса не знае от какви кадри има нужда. Същевременно Министерство на труда и социалната политика не спира да прехвърля отговорността за някакво разминаване върху работниците. Когато не знае бизнеса от какви умения и кадри има нужда, кой и как би могъл да отговори на тези нужди? Този експертен разговор се загърбва вече години наред, за да може да продължи да се повтаря, че няма кадри и няма умения, за да се стигне до това, което се направи през последния месец, месец и половина, а именно да се облекчи вноса на работници от трети държави, които според работодателите трябва да бъдат внесени в България 500 000 работници от трети държави. Това е изключително смущаващо. Беше направено и с помощта на нарушения на закона. Това е разговор, който се надявам все пак да се включи и Европейската комисия. Преди около 10 дни изпратих въпроси до екипа, който е писал тази част. Все още нямам отговор на така поставените въпроси. Това беше едно. И за да завърша с Министерството на труда и социалната политика, по отношение на социалното подпомагане, аз благодаря на комисията за адекватната позиция, защото когато гарантирания минимален доход след увеличението е едва 25% от линията на бедност, много трудно някой може да твърди, поне ако има минимален разум, че с 25% от линията на бедност някой може да бъде демотивиран да работи. И последното, това е към въпрос към господин Секели. Вие показахте как размера на държавата в България е много малък. Значително по-нисък от средните стойности в Европейския съюз. И подчертахте, че това е наш избор по този начин да се развива държавата, като ни посъветвахте по-ефективно да ползваме средствата. Аз разбирам вашата позиция на човек, който не може да дава предписания на българското правителство как да управлява страната, но все пак ми се ще да чуя отговор. Смятате ли, че при толкова малко средства те могат да постигнат какъвто и да е ефект? Тъй като ако имате 1 евро през месеца, колкото и ефективно да го използвате, вие до края на месеца ще бъдете гладен. Благодаря за въпросите и коментарите. И давам думата на нашите панелисти да вземат отношение. Да, разбира се, заповядайте. Благодаря. Първо към господин Шекели за страните референти за България. Категорично подкрепям сравнението с балтийските страни, не само поради мащаба на икономиката и сходния път, който имаме в така речения преходен период през валутен борд. Но може би, само като предложение за размисъл, една подходяща страна референт за България е Румъния. По много причини. Разбира се, нито мащаба съответства българския на румънския, нито това техния гъвкав валутен курс, но една от страните, които се справят много добре с конвергенцията. А и по принцип, мисля, че тук едва ли би възникнал спор, страните с гъвкава валутна политика се справят по-добре с конвергенцията. България изпреварваше Румъния 2004 година, 2007 също. На графиката, която показвахте, ако нанесем Румъния,
тръгвайки от 2004-2007 година. В момента Румъния е вероятно над 60%, т.е. около 60 и над 60% от средноевропейското ниво на брутен продукт по паритет на покупателна способност на човек от населението. Само още една бележка към вашата презентация. По отношение на така речен избор на страната, на правителството, на държавата, да поддържа ниски нива на социални разходи към брутния вътрешен продукт. Разбира се, че става дума и за политика, и за избор, но тук на преден план бих извел структурните фактори, структурните проблеми, които имаме, тъй като в частта на социалните разходи, в крайна сметка, проводяващ като дял са разходите за пенсии. Не социалното подпомагане и така нататък, и другите разходи, и другите компоненти на този индикатор. Тук имаме големи ограничения, те са от структурен характер. В момента, ако така се преизчисли по-правилно броя на осигурените лица на пълен работен ден, премахнат се двойните агенети и така нататък, ще видим, че горе-долу около малко над един човек осигурено лице, условно осигурено лице, издържа един пенсионер. Преди 30-ти на години това беше 3-3,5 работещи осигурени лица на пълен работен ден, издържащи един пенсионер. И горе-долу това е съотношението в повечето европейски страни. 2-2,5, да речем, може би е средното за Европа. Така че тук структурните проблеми са много по-големи и не става толкова дума, според мен, разбира се, за някакъв политически избор за поддържане на ниски пенсии и така нататък, до възможности по-скоро. Няколко думи по отношение на дългата тема за минималната работна заплата. Действително бяха направени стъпки за идентифициране на диалога между трите страни, работодатели, синдикати и правителство. Като че ли вече много са ясни позициите, остава, разбира се, още да бъде направено много в тази сфера, но все пак искам да спомена някои, айде да не ги наричам пречки, но тук ние така не че сме ограничени от политическите обещания, които се дават по време на изборите. Колко да бъде минималната заплата, как да се развива средната. И след това малко трудно можем да съвместим политическите обещания с механизми, фактори, критерии, които на една обективна основа да дават, така да се каже, да определят размера на националната минимална заплата. Това първо. Второ, става дума и конкретно и за желание на Министерство на финансите в това число, тъй като участник в този дебат не е само Министерство на труда и социалната политика от правителствената страна, но и Министерство на финансите. А там е ни много ясни и категорични параметри на така речената 3-годишна бюджетна прогноза и рамка, които неясно защо години наред министъра на финансите, без значение кой е бил на този пост, е отказвал да консултира в НСТС, в Националния съвет за тристранно сътрудничество. А това е задължение по кодекса на труда при всички случаи. И дотолкова, доколкото критериите и факторите за определение на минималната работна заплата минават през бюджетната рамка, през макроекономическата прогноза и основните социални индикатори, очевидно това трябва да бъде част от механизма за договаряне и определение на минималната работна заплата. И няколко думи по отношение на недеклариране на труд, сивата икономика. Мисля, че отново тук аудиторията би се съгласила или поне като се следи статистиката, това излиза от нея. В годините след 2008 година в България имаше намаляване на нивото на недекларирания труд. Най-вече по причина на голямото съкращаване, не че 400 000 работни места бяха съкратени след 2008 година и ние още не сме постигнали нивото на заетост, говоря като брой заети и наети лица, от 2008 година. Това държа да подчертая. И тук е нещо, което очевидно. Добрите показатели за ниското ниво на безработица със сигурност огромното обяснение не е толкова увеличената заетост, колкото миграцията, външната миграция и намаляване на броя на икономически активните лица. Това е част от обяснението. Не цялото обяснение, но значителна част от обяснението. Трябва да го казваме все пак. Много е важно, според мен, и да подкрепим усилията, и даже бих казал лично на госпожа Русинова, едно много старо предложение на моята организация Българска стопанска камара, което има огромен потенциал, именно за справяне с недекларирания труд. Става дума за идентификацията на заетите, на наетите на трудово правоотношение по населени места. Вече тази информация е налична в НАП,
налична в националната статистика и става дума така още за, как да кажа, за повечко действие, за да може тя да има публичен характер, агрегирана информация, така че за всяко едно населено място да има възможност за достъп до информация за броя на наетите лица, длъжностите, които вземат, на възрастовата структура, икономическите дейности по класификатора на икономическите дейности до четвърти знак. Една изключително полезна информация и за контролната дейност, и за политиките на пазара на труда, бих казал. По отношение на липсата на информация при работодателите на предното изказване за необходимите умения, само ще спомена, че има и създадени 20 секторни съвета за оценка на компетенциите на работната сила, в които участват представители на работодатели, на синдикати, на компетентните държавни органи, изградени секторни модели. И ако трябва, без да профанизирам, разбира се, дискусията, да спомена от какво им е нужда. Първо, на първо място, от хора, които могат да четат и пишат на официалния език, за да могат да си прочитат инструкциите за безопасност. Нали? Тръгвам само от това умение и след това всички други, които, разбира се, се надграждат. По отношение на декларирания труд, може би, порядък на лично мнение, но с ръста на икономиката, не казвам, че сме в някакъв икономически подем, но в едно икономическо оживление, дай Боже, то да продължи под дълго време, но той е доминирано преди всичко от външни фактори, това също трябва ясно да се заявява, а не от вътрешни. Вътрешният предвид действия на компетентните държавни органи. Също, може би така е много важно да се знае, че при недекларирания труд расте в момента и ще расте, заедно с икономиката. От тази гледна точка, може би е време да се помисли за задължително, за законодателни изменения, които да, отново изразявам лично мнение, заплащането на работните заплати да става само по електронен път, по дебитни карти. И респективно увеличаване на покритието на посттерминалите в търговската мрежа на дребно. Рано или късно ние ще стигнем до там, май е необходимо да бъде по-рано. Благодаря. Благодаря, господин Бранков. Може би още един-два въпроса, като ще ви помоля да бъдете кратки с оглед на напредното време. Ивайло Атанасов, журналист от Барикада. Първо искам да благодаря на европейските представители, че така бяха подкрепили своите твърдения и тези с много солидна емпирична база, с всичките тези графики и данни. Мисля, че в България много може да се получим от това. После искам да задам въпрос във връзка с частта, на която струми се обърнахме най-малко внимание в тези графики. В голяма степен тя е слона в този доклад, а именно индикаторите във връзка с социалния стълб, въведен в рамките на европейския семестър. По 5 индикатора, вие споменахте там, България е в критично положение. Сред тях неравенството в доходите на първо място в Европейския съюз, дела на хората, изложени на риск от бедност и социално изключване, на първо място заедно с Румъния, и въздействието на социалните трансфери за намаляване на това неравенство и намаляване на бедността. България отново най-ниско въздействие, заедно с прибалтийските страни. Заключенията в този доклад, който аз разгледах внимателно, не са, че България е изключителна по тези показатели, защото работната ръка в България е изключително неквалифицирана или нещо подобно. Ако е неквалифицирана, това заключенията бяха, че ефектът е от неравния достъп до възможности. Включително през образователната система, включително като се тръгне още от детските градини. Онова, по което България е изключително обаче, според доклада, е, цитирам, ниските разходи за социална закрила, които отчасти се дължат на ниското ниво на данъчни приходи и, отново цитат, липсата на прогресивност на данъчната система. Мисля, че госпожа Русинова специално беше конкретна, че България няма планове за промяна, както в социалната система, така и в посока прогресивност на данъчната система. Но бих искал да попитам европейските представители, какво биха препоръчали, как биха коментирали този отказ от политика и отказ от приемане на заключенията на този доклад от страна на българските представители. Благодаря.
Благодаря ви за въпроса. Може би е време да започнем да отговаряме един по един. Ако може първо аз един коментар да направя. Категорично нито аз, нито колежката ми сме заявили отказ да приемем доклада. По-скоро коментари по отношение на това, което сме предприели и доколко мерките, които предприемаме, отговарят на констатациите в доклада. Напълно бих подкрепила тезите в доклада по отношение на реформата на сферата на социалните плащания и в последните няколко години се направиха доста стъпки и продължават тези стъпки. Това, което до голяма степен коментирах е, че начина по който се измерва адекватността и ефективността на социалните плащания касае само номиналните социални плащания, без да се отчита косвения ефект, който има всичко останало, което в сферата на социалната политика се прави, защото ГМД-то не е начин за плащане, гарантирания минимален доход не е начин за плащане, а референтна стойност, която определя размера на всички останали социални плащания. Тоест няма човек в България, който да получава гарантирания минимален доход и той не е толкова нисък като процент от линията на бедност. Да, България продължава да е една от най-бедните страни в Европа, но за да станем по-богата страна, ние всички трябва да работим повече и да насочваме социалните плащания към хората, които имат най-много нужда от това. Затова подкрепата на хората, които получават социални плащания, не е свързана само с плащания, а с осигуряване на възможности за топъл обяд, с осигуряване на пакети от хранителни продукти, с възможност за ползване на множество социални и подкрепящи услуги, за да преодолеем социалната изолация, защото подкрепата на хората, с които са в нужда, трябва да цели преодоляване на социалната изолация, а не само компенсиране на доходите. Затова трябва начинът, по който отчитаме изпълнението на тази част в стълба, да обхваща комплексните мерки за преодоляване на бедността през преодоляване на социалната изолация. По отношение на механизма за минималната работна заплата, това е една изключително стара препоръка, която фигурира, мисля, че от 10 години в доклада. Бих припомнила, че България тази година ратифицира конвенция 131 на Международната организация на труда. Има изключително голям така напредък по отношение на създаване на механизъм за минималната работна заплата. И от тук нататък, разбира се, въпрос на диалог между синдикални и работодателски организации, за да се стигне до консенсус в някои от параметрите на този механизъм. И считам, че това ще бъде приключено до края на тази година. По отношение на другия изключително важен въпрос, който се повдигна за прогнозирането и за възможността да имаме адекватна подготовка на хората, които влизат на пазара на труда спрямо нуждите на бизнеса. Считам, че тук съвместната ни работа с социалните партньори е изключително успешна. И бих искала да напомня, че от тази година, освен на секторните съвети, извън така засилените амбиции на Министерството да създаде устойчив механизъм за дългосрочно прогнозиране и краткосрочно прогнозиране на нуждите от работна ръка, действа и един нов механизъм в Закона за насърчаване на заетостта, който на областно ниво би трябвало да даде краткосрочните прогнози, които се правят между синдикални и работодателски организации и местните власти и би дал ефект към по-добро насочване пък на инвестициите от националния бюджет и европейския бюджет за квалификации. Благодаря. Благодаря, госпожо Русинова. Госпожо Петрова, имате ли реакции? Имам коментари малко. Два основни коментара на първо място. Първият е по отношение възстановяването, икономическото възстановяване, доколкото се дължи на външни фактори, доколко на вътрешни реформи. България е отворена икономика и няма как отворена икономика да не се влияе от външни фактори. Това не можем да отречем. Поради тази причина не можем да се сравняваме с големи и относително по-затворени икономики, каквато е Румъния. Затова не мисля, че е добро сравнението, когато включваме Peer Group Румъния в извадката,
защото не можем да прилагаме политики на фискална експанзия със същия ефект, който имат в Румъния, и то да бъдат устойчиви в дългосрочен план. Фискалната експанзия без достатъчен отговор по линия на предлагането, т.е. от страна на бизнеса, ще доведе до отваряне на дупката спрямо останалия свят и по този начин няма да имаме ефект върху растежа. Така че трябва да сме внимателни, когато избираме действително страните за сравнение. По отношение на нетната миграция и на миграцията на наши кадри и темата за липсата на достатъчно добро съответствие между на пазара на труда, на предлагане на ресурса с съответните качества и на търсенето на такъв. Да не забравяме, че конкуренцията върви не само по линия на бизнеса, конкуренцията върви и по линия на привличането на един сравнително ограничен ресурс на квалифицирана работна ръка. Липсата и несъответствието между търсене и предлагане на пазара на труда я има не само в България, тя има хоризонтално в всички държави от Европейския съюз. И по този начин нашия бизнес и останалия бизнес в Европейския съюз се конкурира за оскъдния трудов ресурс чрез цената на труда. Ако поддържаме ниска цена на труда, тогава няма как да привлечем качествена работна ръка. Просто защото тя отива там, където и се предлага по-добра възможност за реализация. Другото, което е, да не забравяме, че има и огледалната тенденция. Тоест имаме кадри, които са завършили навън с добра квалификация, с много добри умения, които не могат да се върнат в България, просто защото пазара на труда е такъв, че не им предлага пък възможност за реализация. Тоест имаме недостиг на квалифицирана работна ръка за бизнеса от една страна, но имаме и излишък от квалифицирана работна ръка, която бизнесът не може да абсорбира. Така че е хубаво да помислим върху различните аспекти на това несъответствие на пазара на труда. За социалния стълб ще се въздържа, защото Министерство на финансите по принцип винаги следва действително философията, че социалната политика е резултативна величина на останалата икономическа политика. Т.е. Няма как ние да гарантираме добро социално положение при положение, че 40% е средното ниво на нашия доход спрямо средния доход в Европейския съюз. Т.е. ние имаме квалифицирани хора, които са на световно ниво, те работят и получават доходи, които са валидни за хоризонтално за Европейския съюз. Няма как, както казах, за да ги привлечем, ние трябва да поддържаме такова ниво на техните доходи. И в същото време имаме кадри, които няма... Те са си локални кадри и пазара на труда при тях е съобразен с доходното положение в страната. Благодаря. Благодаря, госпожо Петрова. Мистер Секеле, I believe there was a question to you on the effectiveness of spending, or Mr. Orslan, if you would like to take the floor. Yeah, I'll be rather brief. Ще бъда кратък. Благодаря ви. И аз идвам. Въпросите от профсъюзите все още не са стигнали до Брюксел и в момента, в който стигна до там, ще имаме някакъв коментар. Не съм сигурен дали работодателите не знаят от какви качества имат нужда. Или хедхънтерите, фирмите за намиране на персонал не могат да идентифицират какви умения са нужни на пазара на труда. Тези съветници, разбира се, са важни. Предизвикателството е в демографията, в бъдеще ние се предвиждат 40% от тинейджерите все още не притежават основни умения, които са необходими на работния пазар, но пък притежават други, които са много актуални, така че това е проблем. Не мисля, че има несъгласие върху социалните ползи.
мисля, че ние разбираме функцията. Това е отправна точка за останалите ползи и ние виждаме очевидно и сме го обсъждали, че сравнително ниско сравнение с другите държави. И това е собствен избор по отношение на неактивността, но то има риск от невключване. Но се фокусираме върху прозрачността и предвидимостта в бъдеще. Не мисля, че има някакъв спор за това. Мисля, че с това се изчерпват моите отговори. Много ви благодаря. Да започна с въпроса как се справяме с голямата нужда от някои услуги. Това мисля, че е фундаментален въпрос. Много съм съгласен, че ако се избере един модел и не се търси решение, действително се обезмисли решението ви. То не се унищожава. Нека да ви обясня защо смятаме, че е много-много труден избор и не мога да се съглася повече. Ако имате едно евро, това е едно евро. На това ниво на развитие България се конкурира с държави, които всъщност са извън Европейския съюз. И в тези държави понякога няма система за социално осигуряване като такава или елементи от такава. България е част от Европейския съюз и хората искат същия стандарт на живот като страните с по-големи правителства. И мисля да се избягва този отговор, не е отговор. Но, а да се даде добър отговор е нещо важно, защото хората очакват това от вас. Колкото повече младите ви хора се местят в чужди държави, толкова повече има отговор от другите системи. Сега, какво може да се направи тук? Да кажа като начало, че за да се похарчи едно евро, трябва да го вземете от някого. Това включва две важни стъпки. Да кажем, едното е данъчната система, данъчния процес и след това има данъчна служба, която събира това от всички. На този фронт не се справяме толкова добре, колкото е необходимо, за да се работи в съответствие с този модел на малко правителство. Но, ако имате този модел, трябва да сте изключително добри и да сте сигурни, че всички си плащат данъците. Тук се стига до социалните въпроси. Нямах време да ви обясня, но има много важна верига тук. На това ниво на доходи, на този вид икономика, самия пазар произвежда неравенство много повече, отколкото в останалата част на Европа. Това трябва. На някои умения се дава прекалено голямо значение. И тези хора печелят сравнително много сравнение с останалите. Но започнете с икономика, в която правителството разпределя много по-широко доходите. След това имаме данъчната система, която е интегрална част от мисленето тук. И общо, взето тук е плоска данъчна система. Първата стъпка в изравняване на неравенствата е прогресивна данъчна система, но вие го нямате. По отношение на данъците, вашата система прави много малко. Всъщност нищо, за да коригира неравнопоставеността.
не само, че имате модел на малко правителство, но си носите и всичките тежести на разходите. И това е нещо, с което е много трудно да се справим. Изводът тук е, че трябва да мислите много внимателно и да имате социален диалог, който да се казва това искаме, това са социалните индикации. И след това всичко да бъде изтикано до краен предел. Защото това е единственият начин, по който тази система наработи. Трябва да се стигне до... Да се изправите пред тези проблеми. Защото иначе това, което ще се случи, социалният резултат като икономик... Не мога да се съглася повече с това. Ако сте изграваща икономика, вие може да из... Нещата, които могат да се измерят, са цветен телевизор, ваканции. По дефиниция имате много по-голяма група, която ще каже не на много голяма група въпроси. Така че хората постепенно застават в периферията на обществото. И това става част от вашия живот в Европа. Мога много ясно да заявя, че тук се каза нещо. Вие сте започнали от много висока степен, независимо от ниския доход. Но, нали, ако това е вашата позиция, колко добре се справите в коригирането ви. И това е вашето измерване. Но на този фронт представянето ви не е толкова добро. И това не е защото по отношение на възвръщаемостта е направено прекалено малко. И по отношение на разпределение на разходите също не е направено достатъчно. И това ни връзва към още нещо, което е съобщението на социалната политика. Ние сме в Европа, движение на хората. Ако тук не ви харесва, се местете на друго място. И това е съобщението. Има прекалено големи разлики, много напрежение. Но вчера правих презентация в Малта. В Малта 17% от работната сила са чужденци. Ако отидеш в магазините и слушате акцента, може да разпознаете хора от Словакия, от България, или в ресторантите, или където и да е. Да не споменавам IT фирмите, в които българския или румънския е деклариран като официален език. В другите държави също мислят около това и се опитват да решат проблема. Има огромна конкуренция за талантите. И това е реалността. Това е факт от живота. Ако искате да се участвате в това състезание, наистина много внимателно да помислите какво предлагаме на младите хора, за да не ходят в Малта или в Ирландия, ами да си останат тук. Мисля, че това е пространството, в което трябва много здраво да се помисли какво може да се предложи на този човек, на семейството му. Живот, който е удовлетворяващ. Бърз коментар върху Румъния. Има много различия. Още едно предупреждение. Добра, солидна макроекономика, която обслужва, има тази държава, вашата фискална политика стимулира растежа, но в един момент ще има цена, която трябва да се плати. Мисля, че това, което показахте днес, е много солидно. Не бих защитил някои от големи тези цифри, като знам какво стои на макроекономическо ниво. Бих се съгласил, че е добър паралел огромния проблем с социални проблеми и групи в неравностойно положение.
и балансирания подход, по който, не балансирания подход, по който се стига до тези групи. Много ви благодаря. Бих искала да благодаря на... По повод данъчната система, може би това беше така интересен коментар от господин Зекели, който предизвиква моя отговор. Две неща. Когато се въведе плоската данъчна система, защото ние наистина сме поддръжници на този модел към момента, се прегледаха доста примери навън, доста литература се изчете. Тогава беше ясно, че всъщност важното за приходите не е ставката, а събираемостта. С намаляването и въвеждането на плосък данък, всъщност идеята и това, което ние виждаме на практика, е разширяване на данъчната основа, за да можем да повишим де-факто приходите. Това в момента се случва. А социалните въпроси, включително и заключенията на много анализи, които сме прочели и тогава, а са валидни и сега, всъщност социалната политика е по-добре да се води чрез таргетирани трансфери през разходите. Поради тази причина ние не считаме, че прогресивната данъчна система ще бъде фактор, който ще допринесе съществено за изравняване на доходите. Още повече, че сме имали такава в миналото и поради слабата събираемост и високите административни разходи, всъщност ефекта не е бил много по-висок. Благодаря, госпожо Петрова. Благодаря още веднъж на всички панелисти. Сигурна съм, че имате допълнителни въпроси, но предлагам да ги зададете по време на кафе-паузата, която ще продължи 15 минути. И след това ще продължим с сесия, семинар на тема Европейския стълб на социалните права. Благодаря ви. Good afternoon again. Thank you. Здравейте отново. Благодаря ви, че сте тук с нас. Казвам се Йоана Глигор и съм заместник началник отдел на Генерална дирекция трудова заетост и се занимавам с България и Румъния. Аз ще модерирам това заседание. И също така имам деликатната роля да бъда лошото ченге, защото много изостанахме от графика, така че ще помоля презентаторите да бъдат по-кратки в техните презентации, както и нашата дискусия. Ще разговорим за Европейския стълб на социалните права в контекста на Европейския семестър. Защо е толкова важен този стълб, който беше обявен миналата година в Гьотеборг, защото това е инструмент за конвергенция, социална конвергенция в Европейския съюз. И
ни информира в рамките на нашата работа и посочва пътя как Европейския социален фонд трябва да бъде разпределен в финансовата рамка. И няма да говоря повече и ще дам думата на госпожа Сандрин де Богеном, началник отдел на трудова заетост в комисията. Здравейте всички! Имам удоволствието да се допълним една друга по отношение на Европейския стълб на социалните права и Европейския семестър. Знаете, че Европейския стълб на социалните права е сърцевината на доклада. Както знаете, социалното измерение на Европа е един от основните аспекти на европейския проект. Повече включване, повече интеграция, по-справедлив съюз. Това е амбицията на всички граждани и в основата на европейския проект към сближаване, към по-добър живот, по-справедливи условия за живот и за работа и също бих казала изграждане на добри основи за икономическо развитие, устойчивост и просперитет. Държавите членки, Европейския парламент потвърдиха и одобриха тези принципи и подчертаха този ключов приоритет на европейския проект и нашия председател Юнкер дори още по-дебело го подчерта. Какъв е Европейския стълб на социалните права? Това е една рамка, която да движи процеса на реформи. Това са 20 принципи и права на всички в рамките на Европейския съюз. Има три измерения. Първото е равни възможности, борба с неравенствата и гарантиране, че всички имаме достъп до пазара на труда. Значи образование, обучение, учене през целия живот, равнопоставеност между половете и така нататък. Второ измерение, справедливи условия на труд, заплати, социален диалог, значение на социалния диалог, дисбаланси и третото измерение са ключовите принципи на интегрирането и включването, социално осигуряване, социална защита, минимален доход, дългосрочна грижа, здравеопазване. Така че това да всичкото дава цялата рамка, как всички ние се стремим за сближаване към по-добри условия на живот и работа и устойчиво и включващо развитие. И имаме съответно социалната класация с 12 показатели, наблюдение или мониторинг на всичките на цели на тези три измерения. И не само се мери нивото на представяне, но и напредъка. И когато преди да разгледаме ситуацията в България, за да можем да приведем в действие социалния стълб и да видим, че реформите са приложени, това е едно съвместно усилие, както на политическо ниво, така и на ангажирането на всички институциите, държавите членки, социалните партньори, гражданското общество. Също така действия от страна на законодателството, законодателна инициатива, Европейския семестър, подкрепа от европейските фондове, европейския диалог, приноса на гражданското общество и на неговите организации. Ясно е, че тази година и в бъдеще социалният стълб на социалните права, Европейския стълб на социалните права по-точно, ще бъде ключов компонент на Европейския семестър и ще бъде основен елемент, който подава информация за фактологичния анализ на ситуацията на европейските държави. Когато погледнем България по отношение на
предизвикателствата, свързани с заетостта и социалната среда. И имаме критични предизвикателства, които трябва да бъдат наблюдавани. И най-вече нивото по отношение на младите хора, които не учат, не работят. Също така нивото на доходите, въздействието на социалния трансфер, който не помага особено много в това отношение, естествено уменията и най-вече дигиталните умения. Ако погледнем положението за младите хора, които са 18%, които нито учат, нито работят, и това те създават проблем на ниските умения, на неактивност. 18% от тях са неактивни, не участват в действията, които на правителството се опитва да осигури, така че да ги квалифицира и да ги върне на пазара на труда. Така че там също има предизвикателство неравноправностите по отношение на възраст, бедност. Както знаете, 40% живеят в бедност, 30% в крайни лишения. Ропе в риск от бедност. И социалният трансфер и неговото въздействие върху намаляване на бедността също не помага, и дигиталните умения. Ако си спомним добре, само 30% от населението имат основни дигитални умения, а когато го погледнете, средно европейското ниво е 50%, така че там също има крещяща нужда от подкрепа и съсредоточаване в това отношение, както и върху други умения, както за които говорихме вчера в отговора на конференцията за бъдещата работа с дигитализацията, глобализацията, с свиването на пазарите, също така застаряването на населението. Трябва да се фокусираме върху уменията, необходими на пазара на труда, и това се отнася за всички, не само за България. Въпросите, които се повдигат, те са всъщност отражение на това какво можем да направим, какво България би могла да направи, за да подобри ситуацията, като вземем предвид мерки, които са инициирани вече и изискват време, за да постигнат съответните заложени резултати. Ще се опитаме да проведем дискусията заедно с нашите панелисти, но също и с аудиторията по отношение на това какво трябва да направи България, за да подкрепи сближаването и да се справи с проблемите, които наричаме, които повдигат червен флаг в таблицата с резултатите. С нас имаме панелиста господин Искрен Ангелов, който се занимава с политика на пазара на труда и мобилност. Елена Кременли, директор на социално включване дирекция, Министерство на труда, и Мария Тодорова, Министерство на образованието, директор на дирекция професионално образование. Така че се опитаме заедно да помислим какво прави България и какво друго да направи, така че да подкрепи сближаването в областта на пазара на труда, по отношение на активацията, по отношение на повишаване на пригодността за работа и за наемане на работа, какво може да се научи, така че какво да направим, за да намалим бедността и социалното изключване, намаляване на неравенствата. Може би акцентът ще бъде особено върху социалните услуги, но не само върху тях. И също така какво може да се направи, за да се повишат уменията и да се осигурят правилните умения, които да отговарят на нуждите на пазара на труда. Така че ще дам думата и на нашите панелисти. Благодаря ви.
и ще ви помоля, като лошото ченге, да бъдете колкото се може по-кратки. Така, няколко думи по отношение на... Окей. I'll start in English and after that... Ще започна на английски, после ще продължа на български. Няколко думи за активацията и потребностите в България по отношение на информация от НСИ. За четвърто тримесечие на 2017 имаме 100 000 души, които от 15 до 25 години, които нито учат, нито работят. И само много малък част от тях имат регистрация в бюрата по труда. 10% от тях са обезкуражени, което означава, че знаем причината, защото те не търсят работа. За съжаление, 70% от тези, дето нито учат, нито работят в този възрастов интервал, не желаят да намерят работа. Това е много сложен проблем, защото в действителност ние не знаем причините за това. Защото имаме само данни на макроикономическо ниво, а имаме нужда от данни на индивидуално ниво. Някои данни по отношение на прилагането на гаранция за младежите в България. За 2017 имаме 20 000 млади хора, които са или в заетост, или в обучение, или не са в заетост, или обучение, не го разбрах. Ние покриваме тези млади хора, които искат да работят. Но каква е другия процент от тези, които нито учат, нито работят? По отношение на данните, които получаваме от Агенцията по заетостта, ние се опитваме да сближим всички обществени услуги за заетост и социални, публични социални услуги. И пътят към това е да разработим нов електронен инструмент, който да въвежда в информационната система на Агенцията по заетостта данни за тези младежи, които нито учат, нито работят или са в дългосрочно безработни. И така че да могат тези услуги да стигнат до тях, всичките тези услуги да стигнат до тях. Така че мисля, че на този етап за панела това е достатъчно. Бихте ли ни казали малко повече подробности за мерките, които се предприемат не само за тези, които нито учат, нито работят, които са много важна част, разбира се, от хората, които трябва да бъдат върнати на пазара на труда и естествено тяхното положение е наистина с червен флаг, но също така дългосрочно безработните, какви мерки предприемате за тях и какво планирате, защото знам, че работата с тях, въпреки че има известен напредък, те остават проблем в България и в контекста на застаряващото население. Те са абсолютно необходими за увеличаване на растежа. За министър Русинова, през миналата година беше стартирана програма работа, която беше насочена към общините с най-високо равнище на безработица, 14 на брой. През тази година програмата беше разширена с европейско финансиране.
като вече включените общини са 196. Тези общини са избрали въз основата на метод за стандартизиране на основата на два показателя равнище на безработица и броя регистрирани безработни, която на практика използваха методологията от OECD. Идеята е това, което споменава заместник-министър Русинова по време на първата сесия, че има региони в България, които нямат на практика търсене на труд от страна на частния сектор. И ние колкото и да включваме безработните в обучение, продължително безработните лица в обучение, след това няма как да те да се намерят работа, тъй като просто липсват работни места. Това е основната идея на програмата, именно да подпомогнем тези най-слабо развити региони в нашата страна. Като една значителна част от безработните в тези региони са продължително безработни. Другото, което също така беше споменато по време на първата сесия, е, че и това, което казахте, че икономическият растеж води до създаването на нови работни места и идеята е така да бъде организирано и планирано обучението на безработните лица, че те в най-голяма степен да съответстват техните умения и знания в най-голяма степен да съответстват на потребностите на работодателите. Заместник-министър Русинов също така спомена, че от началото на тази година започва изпълнение на мярка от закона за насърчаване на заетостта, като идеята е вече данните да бъдат събирани на ниво област с помощта на регионалните комисии по заетост с участието на социалните партньори, тъй като така може да се получи най-ясна картинка по отношение на потребностите на пазара на труда и да подобриме на практика съгласуването между потребностите на работодателите и работната сила. Като говорим за умения и за пазара на труда, бих дала думата на госпожа Тодорова, за да чуем нейните мисли по отношение на това какво е правено и какво има да се направи, за да се променят нуждите на пазара на труда. I'll speak Bulgarian if needed. As an introduction, I would like to pay attention to two important в рамките на европейския семестър. Първото нещо, което всички ние тук чухме, е опита за един много добър баланс между аспектите в икономическите политики и тези в социалните политики. Защо това е важно от гледна точка на развитието на уменията и на образователните системи? Ами защото се подава един много добър сигнал за това, че ние ще обърнем нашето внимание не само към краткосрочни мерки, но и към такива, които са дългосрочни, които задават рамката на устойчивостта, а също така обръщат внимание на аспектите на social integration, на социалното включване. Това е един много важен сигнал от цялото упражнение, което всички ние правим на европейско ниво. Втория важен сигнал, който идва и за който и преждеговорившите на по-високо ниво политическо заместник министри и представителите също на Европейската комисия говориха, е този сигнал за интегриране на политики. Ние чухме и видяхме много добра презентация, в която имахме дадени заедно аспектите на фискалната, финансовата политика, икономическата, макроикономически показатели и след това такива от социалната сфера. Тоест, ние принадлежим към една и съща картина и сега стигам вече и до конкретните въпроси, конкретните области, които са интересни и в които образователната политика би следвало да прави, би могла да прави и вече планира на мерки, които се надяваме да донесат, да доведат до тези дълготрайни ефекти. Те все пак се принадлежат това, че трябва да бъдат сложени в общата картина. Затова направих и това въведение. Къде видяхме, че имаме едни сигнални цветове, червени, жълти, оранжеви и така нататък по отношение на развитие на уменията. Първия сигнален цвят идва по отношение на това
доколко успешен е достъпа до образование и до обучение. Ние видяхме, че имаме доста много какво да правим за обхващане и на млади, но и на възрастни учащи. Значи ние имаме голям процент от хора, които нито се обучават, нито са заети на пазара на труда. Имаме също така и над 200 000 деца и ученици, които не са обхванати в образователната система. Имаме и нисък процент на възрастни учащи. Доскоро България беше на последно място, сега сме минали на предпоследно място. Тоест, ние имаме да акцентираме върху елементите на обхвата, на задържането в образователната система, в ученето през целия живот. И не бих могла, разбира се, да обхвана всички мерки, които сме започнали, но една основна мярка беше спомената вече от колегите, специално за която така водещо е Министерство на образованието. Това е механизма за обхващане и задържане в рамките на образователната система. Госпожа Русинова говори вече за това, че това също е един от примерите за така комплексни и партньорски усилия от страна на различни министерства в нашата страна. Дава вече някакви резултати, но тъй като, особено искам да подчертая това, тъй като причините са комплексни, значи ние говорихме за това, че те не са само в образователната система, т.е. и отговорите трябва да са комплексни, отговорите от страна на образователната система са само част от цялата картина. Втора проблемна област, която също се появява в индикаторите, в показателите, които ни бяха показани, е свързана с качеството на образованието. Ние виждаме, че това са едни доста основни въпроси, които са получили своето отражение в доклада за България. Там става дума за няколко неща. Става дума първо за ключови компетентности. Тук работодателите казаха експлицитно: на нас ни трябват хора, които първо трябва да знаят да четат и да пишат. След това обаче ние естествено трябва да кажем, че сред ключовите компетентности принадлежат и дигиталните. И не на последно място, изобщо образователните постижения на нашите ученици, които са, говорим за образователната система, и аз ще говоря предимно за средното образование и професионалното, тези образователни постижения са ниски. Тоест, ние трябва да насочим нашите интервенции, нашите дейности точно в тази посока. Пак ще дам само няколко примера, особено за програми, в които аз имам отговорност, но все пак нека да кажа, че и в другите дирекции, дали с средства от националния бюджет, дали с европейски средства, ние имаме няколко програми. Едните от тях са свързани с ограмотяване, да кажем, на някога отпаднали от образователната система вече възрастни учащи, които след това ще бъдат насочени към интервенции на Министерство на труда и социалната политика, т.е. още един пример за това партньорство, което търси между политиките. Това е един пример извън моята дирекция. В нашата дирекция това, което ние правим, както и друга дирекция, която работи в сферата на общото образование, ние с приемането на закона за предучилищно и училищно образование започнахме една, макар и тиха да я наречем, в смисъл не сме много успешни в пропагандирането на това, което правим, реформа на учебните планове и учебните програми. Специално сферата на професионалното образование, току-що работихме в една по-голяма работна група, в която стигнахме до общата идея, че на всеки, минимум на всеки 5 години, ние трябва да ги актуализираме. И второто, което ще направим от тази година, ще изнесем разписването на тези учебни планове и програми, курикула, както са така известни на английски, извън административната среда, и ще се опитаме да включим екипи, които се състоят и от представители на училищата, и от представители на останалите социални партньори извън на държавата и на висшето образование. Сега сме в дискусии, подготвяне ето на такъв формат на работа, за да можем да разработим документация, която е много по-близка до това, което пазара на труда се нуждае и ни подсказва и идва от живата икономика. Още само един пример. От миналата година сме стартирали национална програма «Обучение за IT кариера», в която предоставяме възможност на ученици, които не учат в специалности в сферата на IT технологиите, като втора възможност да получат и такава специалност и професионална квалификация, да изкарат
тригодишни курсове, които са подпомагани с национален бюджет. Т.е. ние накрая на тази тригодишна програма ще имаме, така за сега ни е слаба амбицията, но всяка година ще приемаме нов и нов випуск, ще имаме още повече специалисти, които да отговорят на тези потребности за развитие на уменията дигиталните, включително и на такива, които са завършили целият курс на обучение и получават професионална квалификация. Най-така горещия картоф, ако мога да използвам това клише, е обаче обвързването на образованието с потребностите на пазара на труда и специално професионалното образование. Тук виждам наши партньори, които участват на ежемесечни срещи с министъра на образованието и с които непрекъснато обсъждаме ето и тези въпроси. Няколко примера за това какво сме направили вече. Разработихме един много лек, много първоначален механизъм за професии и специалности в сферата на средното образование, които ще бъдат търсени и за които ще липсват специалисти в рамките на следващите 5 години. Това е един много първоначален механизъм, който се базира само на един аспект от цялата сложна материя. Ние вече чухме, че имаме въпросителни изобщо дали такъв механизъм би работил, тъй като са много динамични развитията на пазара на труда. Но ние все пак направихме едно леко упражнение, за да видим какъв брой от специалностите, за които професионалното образование готви специалисти, ще предстои да се пенсионират, така че да бъдат заместени с такива специалисти. Пак казвам, това не дава пълната картина. Ние сме абсолютно наясно с това. Тук трябва да се включат аспекти на автоматизиране на производството. Очевидно там няма нужда да готвим специалисти. Вчера чухме на конференцията, организирана от МТСП, много подробна информация за това. И също така все още ни липсва информация за това какви ще са новите професии. Тук много разчитаме наистина на социалните партньори да могат да помогнат, както и отново на сътрудничество с Министерство на труда и с регионалните офиси на бюра на Агенция по заетостта, които ще събират информация не само за това какво е нужно сега. Аз погледнах вашите въпросници и виждам, че вие събирате информация и за това какво ще е нужно за бъдеще. И това е друг подход, който ще прибавим към този първия, който се отнася до заместване на пенсиониращите се. Тоест, ние ще добавим няколко различни аспекта и се надявам в един последващ етап всички заинтересовани страни да се съберем и да дискутираме наистина всички тези аспекти и да ги сложим в една обща система. Там, между другото, сме подпомогнати от Европейската агенция за професионално образование и обучение СЕДЕФОП, за да разработим един такъв устойчив механизъм. Имаме тематично дейност заедно с тях. Много още предстои. Предполагам обаче, че другите дейности са ви по-известни. Знаете, че сме стартирали и проектна дейност, която трябва да се превърне в политика, която се отнася до дуалното обучение. Там също имаме успехи. В рамките на 2 години вече имаме 16% от училищата, в които се предлага дуално обучение и имаме близо 1800 ученици, обхванати в тази система. Защо давам този пример? Казах, че ще дам просто някои примери за дейности в рамките, на които работим. Не можем да изчерпваме цялата проблематика. Този пример е така сигнален за това по какъв начин се опитваме да доближим образованието, професионалното образование към потребностите на работодателите. Дуалната система на обучение, така наречения apprenticeship, е точно такава форма, при която учениците се обучават на реално работно място. Може би до тук ще спра и предполагам, че когато се появят въпроси, ако има такива, ще мога да дам още примери и да бъда още по-детайлна. Thank you very much. Благодаря ви много, така че не трябва да се забравя, че България се сблъсква с много важни социални проблеми, висок риск от бедност, социално изключване, много голями неравенства в доходите и ограничено въздействие за социалния трансфер, за намаляване на бедността. Така че сега бих помолила госпожа Кременлиева за нейното виждане за справяне с тези предизвикателства. Ще бъда наистина кратка.
Всъщност аз съдя между Министерство на образованието и от говорените за политиката на пазара на труда в България звена. България има национална стратегия за намаляване на бедността и социалното изключване, като всъщност в момента изпълняваме двугодишен план, който е за 2017-2018 година. И основният фокус е именно достъпа до равния достъп до качествено образование и другия основен приоритет е осигуряването на възможности за заетост и повишаване на доходите, именно доходите от труд, именно чрез активните политики на пазара на труда. Разбира се, и социалните услуги са изключително важни в този контекст. Вече заместник министър Русинова се спря по-подробно на въпросите, свързани с гарантиране минимален доход и неравенствата в доходите и изобщо социалните неравенства, така че аз ще се фокусирам върху социалните услуги, тъй като ние считаме, че те имат своята много важна роля, когато говорим за изпълнение на принципите на Европейския социален стълб и най-вече принцип 11, който е свързан с грижата за деца, принцип 18, който е свързан с дългосрочната грижа. Като инструмент те са особено важни. Разбира се, това, което и ония ден дискутирахме в рамките на неформалното заседание на Комитета по социална закрила, всъщност съдържанието, което всички държави влагат в понятието социални услуги, понякога се различава. Например, в България социални услуги се предоставят независимо от доходите на лицата. По различен начин са организирани. Както знаем, това е изцяло национална компетентност на държавите членки. Но по отношение на услугите, трябва да кажем, тук има и представители на доставчици на социални услуги. От 15 години в България те са децентрализирани и това доведе до едно изключително бързо развитие на социалните услуги в България. От друга страна, това доведе и до много по-сериозни предизвикателства в момента и затова ние планираме и разработваме в момента закон за социалните услуги. Изключително иновативно за България е създаването съвместно с неправителствени организации на път на карта за консултативния процес по този закон. Именно благодарение на предложение на българските неправителствени организации, през януари месец министъра на труда и социалната политика утвърди път на карта за консултативния процес. Самия закон ще бъде готов през октомври 2018 година. Предвиждаме много широк консултативен процес, като не само в рамките на работната група, в която повече някъде около 2/3 от участниците са от недържавния сектор, но и на областно ниво, с обратна връзка от потребители на услуги и така нататък. Финансирането на социалните услуги е една от областите, в които търсим сериозно подобрение. В момента се разработват нови финансови модели за финансиране на услугите, както и за финансови стандарти, а междувременно и финансирането от държавния бюджет за социални услуги всяка година сериозно се увеличава. Два процеса обаче фокусират, той е един процес, но за различни целеви групи, фокусира много сериозно нашето внимание. А същевременно фокусирам много сериозни финансови ресурси. Това е процеса на деинституционализация на грижата за деца и процеса на деинституционализация на дългосрочната грижа. Единият процес е наистина в много по-напреднал етап. Само ще спомена кои са нашите основни приоритети в новия етап. Мисля, че повечето от вас вече са запознати с чисто статистическите данни по отношение на закрити институции, брой на деца в семейна грижа сега, който значително надвишава броя на децата в резидентна грижа. Но докато в първи етап от този процес фокусирахме основно усилията си върху създаване по-скоро на резидентни услуги, сега нашия фокус е към превенцията, ранната интервенция, раното детско развитие, реинтеграция, развитие на профилиране на приемната грижа. И ще фокусираме много повече усилия в подкрепа и обучение на персонала, много повече усилия в подобряване на системата. Планираме и нов закон за децата и семействата. Последният много пресен е планът за деинституционализация на дългосрочната грижа. Приета е 2 януари месец, но вече има приетите карти за услугите, които ще бъдат изградени в Министерство на регионалното развитие. В момента се разработват и насоките за кандидатстване, за да може бързо да се стартира с работата по изграждане на инфраструктурата. Ако имате въпроси, съм на ваше разположение.
Thank you very much. I will open now the... Благодаря. Сега ще отворя, ще дам дума на участниците. И отново ще ви помоля преди да зададете въпроса да се представяте и да кажете мнението си за определените предизвикателства в доклада и на тези очертания от панелистите и вашето мнение за пътя напред и за въпроси към панелистите, разбира се. Ще се опитаме да бъдем възможно най-кратки, защото нямаме никакво време. Благодаря ви. You need a microphone, right? Казвам се Ася Гонева и съм национален секретар на КНСБ. Преобладаващата част от моите отговорности са в сферата на социалната закрила. Затова ще си позволя да кажа няколко думи по тази тема. Що се отнася до принципното ми отношение като личност, вече като специалист, още не от гледна точка на нашата организация, ще има такова произнасяне от името на конфедерацията по целия доклад, но що се отнася до мониторинга на резултатите в контекста на Европейския стълб на социалните права, искам да кажа, че аз споделям това, което виждам в тази табличка, която показва много ясно къде България е в критична ситуация, къде би трябвало да се наблюдават процесите. Единственото, което ме изненадва, е средното положение по отношение на потребностите от медицински грижи. Нямам впечатление, че населението на България средно е удовлетворено в поносима степен от медицинските грижи. Ще се върна да благодаря на госпожа Тодорова за това, че тя напомни в началото на своето изказване нещо изключително важно. А именно това, че представителите на комисията и всички инициатори и институции, които доведоха до приемането, до подписването на прокламацията на Европейския стълб за социални права, подчертаваха това, че бъдещето на Европейския съюз всъщност е заложено на карта от това как държавите членки ще се справим с Европейския стълб на социалните права, за да можем да отговорим на това, което европейските граждани очакват от нас. За жалост, дотолкова доколкото нашето впечатление, нашето желание, нашите предложения към нашия министър, към нашето председателство са, че националните държави трябва да пристъпят към изпълнение на Европейския стълб, като разработят собствени национални планове на базата на послания, изработени на европейско ниво и при съобразяване, разбира се, с възможностите на многогодишната финансова рамка, с ролята на социалния фонд. За жалост трябва да отбележа реакцията на представителя на Министерство на финансите във връзка с някои критики, които тук бяха отправени, относно това как стои така в своята ситуация България като отличник в фискалната сфера, като отличник на макроикономическо равнище и като възможности да финансира социалните си политики. Там беше забравена само думичката остатъчна величина, иначе беше казано, че тези политики са резултативни. Аз мятам, че те трябва да бъдат цел. Тоест, финансовата, макроикономическата политика също трябва да има някакви крайни социални цели. И нашата амбиция в сферата на социалната закрила ще бъде там, където има червеничко в тази табличка, за която говорим, тези критерии да бъдат обект на националния план на България и под всеки от критериите да бъдат набелязани
конкретни задачи за текущата година до следващата оценка. И последното, което ще кажа, това, на което КНСБ ще държи в тази сфера, е двата показателя, които сега не се взимат предвид, защото те са 14 в скорборда, 12 фигурират в табличката, защото държавите членки, някои от тях имали резерви. Та тези два показателя ние ще държим България да ги взима предвид, да ги следи и да се опитва да напредва по тях. Благодаря ви. Thank you very much. If you agree, I would... Благодаря ви много. Ако сте съгласни, бих казала да зададем още два или три въпроса и тогава да дадем думата за отговори. Макавеева, и съм национален координатор на програма RomAct, която е съвместна програма на Европейската комисия на Съвета на Европа. И също така съм представител на ромските организации днес тук. Бих искала да повдигна два въпроса. Ние всички всъщност минахме през доклада, видяхме, че ромите са споменати като една от най-уязвимите групи. Те са най-застрашени от бедност, младите роми са застрашени от отпадане, всички го виждаме. Но аз искам да подчертая липсата, според нас, това, което виждаме в филд, на полето. Виждаме всъщност много изпускане на една група. Това са ромските жени. Младите ромски момичета, които всъщност са и едни от най-застрашените да отпадат. Те и отпадат всъщност от училище много рано. Създават семейства много в ранна възраст. Това, което ни прави впечатление, дори когато работим в над 36 общини, в момента работим по програма RomAct, идентифицираме техните нужди, но липсват специфични подходи за работа и методи за работа точно с тези момичета. С така наречените, извинявайте за израза, мейнстрим политики и услуги не достигат до тях. И заради това всъщност при тях има една много висока бариера, която по никакъв начин не може да бъде преодоляна и те не могат да се възползват от съществуващите услуги. Вече няколко пъти се спомена, че се изработва нов социален закон за социални услуги, което е страхотно. Възможно ли е първо на ниво още изработване на проекто закона да бъдат включени експерти от гражданския сектор? Вероятно не са представени ромските организации, това питам. След като има толкова много проблеми, е нужно да таргетирате и в пътната карта, не на ниво обществена консултация вече, когато е изработен проекто закона, а на ниво, когато сега го работите, е добре ромските организации да бъдат там, защото те имат експертен потенциал, повярвайте. И вторият ми въпрос е, втората група, ние от 2007 година успяхме над 1500 ученика, ромчета да вкараме в средно образование, защото без да ползваме нито една стотинка, разбира се, от държавния бюджет, а с частни донори. В Североизточна България работим в 15 училища. Какво наблюдаваме, за съжаление, напоследък? Децата са функционално неграмотни. Учителите казват, че над 60% от деца, които идват от селски сегрегирани училища, веднъж постъпили, те завършват и средно образование, но аз не вярвам те да са полезни и да могат да се интегрират после на пазара на труда. Учителите молят за специфична методика за работа, за преодоляване на този проблем. Сегашните методи на разположение просто не им вършат работа, а те не виждат от никъде помощ за това нещо. Благодаря ви. Thank you very much. Another intervention. Друг въпрос? Моля, кратичко, за да има време и за отговор. От френското посолство съм. Засяга двойното, дуалното обучение. Какъв е процента на ученици, които са в дуално обучение? Други въпроси? Имаме ли други въпроси? Да помоля в такъв случай панелистите да отговорят на някои от въпросите. Благодаря.
Сандрин или колегите? Мога, може би, да кажа няколко думи за Рома. Общностите са предизвикателство с голям потенциал, но някак си трябва да се адресират неинтегрираните членове и това не е лесно, но има финансиране от Европейския съюз по някак си да подкрепяме. Key matters like early school leaving, like participation to the labor market and indeed trying. За да могат те да участват на пазара на пазара на труда, ние сме повече от щастливи да слушаме неправителствените организации, тези, които се заели да подобрят, да насочат финансирането към някакъв резултат. Защото този риск е много, много сложен. Що се отнася до социалния стълб, ние се опитваме някакси да отразим всяка критика от всякаква област, какво е възможно, какво може да се направи, какви идеи можем да приложим, какви специфични какви специфични изисквания има, но наистина смятам, че тези неща са много фундаментални за социалната сфера, що се отнася до социалното включване и прогрес в гражданското общество, във всички държави членки. Комисията естествено е напълно готова да подкрепи всичко в този аспект. Заедно с колегите ни от дирекция финанси, които винаги могат да се включат с идеи какво, как може да се постигне приличен жизнен стандарт и как да се подобри функционирането на пазара на работна ръка. Въпросът с ромите, тъй като съм на тази тема в момента. Както знаете, всъщност, освен че има и специфични таргетирани политики, така нареченото ромско включване в България, те са бенефициенти на всички политики, които се провеждат в България в най-различни сектори. Но по отношение на непълнолетните ромски момичета, искам да кажа само няколко думи. Считаме, че не следва политиките да са таргетирани само към тези деца, защото те са пак са деца, а и към техните семейства. Защото миналия месец проведохме известни проверки и по-скоро наблюдения по отношение на проекта за социално включване, как той в момента има своята устойчивост, как в момента се предоставят услугите именно на уязвими семейства. Трябва да признаем, че голяма част от тези уязвими семейства с малки деца или пък бъдещи родители са именно от ромската етническа група. И това, което всъщност са констатациите, че е притеснителен факта, че родителите на тези деца, които също са доста млади, не знаят български. Бабата и дядото обаче знаят български и това, което е едно от нещата, към които ние ще насочим своите усилия, е всъщност да работим с това разширено семейство, защото в противен случай каквито и усилия да полагаме в раното детско развитие на това дете, в смисъл да ходи на детска ясла, детска градина, да се работи допълнително с други услуги в общността за подкрепа, когато се пребере вкъщи, когато не говори български език, в случай български, защото сме в България, той губи напредъка, който постига, докато е в рамките на съответните услуги през деня с другите деца. Така че мислим, че тук е много сериозна работата на образователните медиатори, социалните медиатори, здравните медиатори. Т.е. пак говорим за един много сериозен интегриран подход. И като, разбира се, трябва да, разбира се, да влизат в универсалната система, а не да бъдат в сегрегирани услуги.
услуги. По отношение на закона за социалните услуги, само да кажа, че той е с над 90 участника в работната група и, както казах, две трети от участниците са извън държавния сектор и най-много са от неправителствените организации. Тъй като в момента няма списъка с участниците да потвърдя, но със сигурност знам, че има и представители на ромски организации, а самия консултативен процес той е много отворен. При положение, че на всеки етап ние ще информираме, на следващата седмица имаме среща да обсъждаме точно актуализираната разширена концепция. Така че поне няма никакви пречки за участие, те вече участват ромски организации в процеса. Е, да, обаче, както разбирате, то няма как в... ние чисто физически не може да съберем 300 човека работна група в Министерството. Мисля, че имате представител, но ако искате допълнително, ще ви информирам кой е той, за да сте наясно. Добре. Да продължим с тази дискусия и след това, но бих искал... Но госпожа Тодорова получи много специфичен въпрос. Наистина трябва да приключваме тази дискусия и да продължим с макроекономическата част. Неграмотност, тъй като все пак идва и към Министерство на образованието. Наистина присъединявам се към на колегата тук, че едни мерки в ранното детско развитие биха били мерки на превенция за получаване на този ефект на функционална неграмотност. Това вече се прави, предприемат се такива на Министерство на образованието. И второто, което се прави, са допълнителни мерки за усвояване на български език. Има много такива допълнителни програми. To the very specific question... За много специфичния въпрос за дуалното образование. Apprenticeship. Това, което мога да кажа, е, че сме на пилотен етап по това отношение. Има няколко пилотни проекта. Един е много голям, българо-швейцарски. Там имаме най-големи резултати. Но освен това, българската държава дава финансиране. Вече сме стигнали 20% резултатите, както споменах. Дуалното обучение. Имаме 16% участие на училищата. И това, което идва сега. До сега говорихме за пилотни проекти. От тук нататък ще говорим за бройки и качество. Тъй като казах, че 30% от НИЦ на практика желаят да работят и ние там може да бъдем полезни от гледна точка на заетостта, и 70% не желаят да работят, т.е. тук трябва да се работи съвместно с всички социални системи. Именно поради тази причина е необходимо да има единен план за реализация на принципите в Европейския стълб. И в продължение на това, което каза Елена, от миналата година на практика бюрото по труда предоставя така речената услуга за семейно трудово консултиране. Т.е. индивидуалното трудово консултиране вече, така да се каже, е усъвършенствано с семейното трудово консултиране. Благодаря. Okay. Thank you very much. Благодаря ви много и за участието и за вашия принос. Това, което аз ще отнеса от тази дискусия, че пред България има много предизвикателства. Не можем да говорим за всяко едно от това. Всяка година се опитваме да бъдем възможно най-кратки и да се занимаваме с най-основните проблеми, но това, което може да се каже, че за социалния стълб и таблицата с резултатите са много важни за насочване на работата, за сближаване и да работим заедно с социалните партньори, с организациите на гражданското общество, така че тези червени флагчета да станат жълти, сини, а защо не и зелени, така че да видим, че сме имаме постижения, които са по-добри от средните. И сега искам да помоля госпожа Грило и господин Чукалев да заемат местата си и да представят макроекономическата част.
Колеги, здравейте! Преди да заслужени, надявам се, вкусен обяд, се надявам да направим една бърза, кратка, но много изпълнена със същество дискусия за макроекономическата ситуация, потенциал. Затова бързо давам думата на госпожа Грило, ръководител на отдел в икономическа и финансова политика на Европейския съюз. Отдел, който се занимава с България, след което и господин Георги Чукалев от Министерство на финансите ще изрази неговото мнение и ще направим няколко въпроса с вас. Така че без да се бавиме, давам думата на госпожа Грил. Isabel, please. Много ви благодаря. Благодаря ви, че сте тук. Знам, че сме веднага преди обедната почивка, така че ще бъда кратка. Конструирала съм презентацията около презентацията на Иштван и идеята беше да мога да давам по-близък перспектива и да отдалечавам перспективата от подробностите. Както вече чухме, България е, има растеж със стабилни темпове, движен повече от вътрешното търсене. Също така видяхме, че по отношение на потенциалния растеж ситуацията е добра, но не е изключителна, така че нивото на потенциалния растеж е около 3%, сравнително стабилно. И съставът, както видяхме пак от предишната презентация, се основава мейли на общия коефициент на производителност, а не на труда и капитала. И следващото, което искам да подчертая, е малко по-подробно да се спрем на сравнението на този потенциален растеж общо и неговия състав спрямо страните, с които България може да се сравнява. И по отношение на покупателна способност и брутен вътрешен продукт, как България стои спрямо страните, с които може да се сравнява и потенциал за растеж. Както можете да видите, аз самата не мога да видя, потенциалният растеж
е в съответствие с растежа на сравнимите страни и по отношение на бъдещите години, но това не винаги е много добра новина, защото като се има предвид началната позиция от икономика като България, би се очаквало да расте дори с по-бързи темпове от сравнимите страни. По отношение на състава или на елементите на растежа, труд, капитал, покупателна способност. Виждате какво се е случило по време на кризата, по време на частта, свързана с труда. И това беше споменато вече. Приноса на капитала е малко над нивото на сравнимите страни, но има се с тенденция надолу, което също не е много окуражаващо и трябва да бъде обсъдено. И това трябва да видим какво стои зад капитала. Това са инвестиции, кои са движещите сили и пречките пред инвестициите в страната. И освен това общия коефициент на производителност. Ние виждаме, че общия коефициент на производителност, особено след кризата, не само, че расте, ами расте над нивото на сравнимите страни, но няколко просто щипка сол, когато говорим за общия коефициент на производителността, който понякога се нарича мярка за нашето невежество, защото това е всъщност остатъка, който остава след обяснението на другите два фактори, капитал и труд. Така че един от възможните елементи може да бъде факта, че когато погледнем приноса на труда, ние мерим в часове, а не по отношение на качество или уменията, които стоят за този труд, които не могат да бъдат хванати от общия коефициент на производителност. И има още един елемент, който може да бъде зад изчислението на общия коефициент. И това с България може да бъде важно. Това е недекларирания труд. Той не се измерва директно в частта на труда и приноса на труда. И не може да се хване като остатък в общия коефициент на производителност. Така че това, което, какво означава това по отношение на развитието, може да е малко не толкова добро, отколкото изглежда като данни. Също така, факта свързан с общия коефициент е, че той е резултат на технологията, използване на нови технологии по отношение на управление, на ефективност. Различен принос в производителността се съчетават и в резултат на нашата инфраструктура и рамкови условия на икономиката, доколкото те създават условия за създаване на добавена стойност, също така вградените технологии, вградени в капитала, което се реиновира чрез инвестициите. И с пространството, в което се случва технологичния напредък, това е дори още по-важно, защото се случва с още по-висок темп и инвестициите са изключително важни, за да се поддържа нивото на капитала и да може той да се въвеждат в системите нови технологии, което означава, че ако погледнем още по-нататък, инвестициите не само са важни за определяне на приноса на капитала към растежа и потенциалния растеж, но и определят темпа на коефициента на раст, на продуктивно, на производителност ще се развива за бъдеще. Нека да видим как някои основни параметри са се развили. Виждаме известно наваксване в заплатите. Мисля, че 4,8% напоследък растеж. Това беше нещо, това е нещо, което вече говорихме.
защото върху заплащането може да се гледа от различни гледни точки. Но тъй като заплатите са източник на доход и една голяма част от населението получава доходите си по този начин и са детерминанти на нивото на бедност и социално изключване. Тези неща също бяха докоснати в предишната дискусия, но когато трудът е един от факторите в производителността и в производството, той е елемент на стойността и на цената и също така е фактор, определящ конкурентоспособността на фирмите и на икономиката. Фактът, че заплатите растат и растат в относително висок темп, въпреки че това случая точно не е такъв, това внася тревоги от гледна точка на конкурентоспособността и позволява тези заплати да бъдат имиджа на по-високата производителност. По отношение на България, мисля, че това не е най-добрият пример за бързо обяснение, но обаче картинката е следната. Ако погледнете червената линия, виждаме растежа на номиналните заплати и въздействието върху икономиката и другите линии, върху които искам да обърна внимание, синята плътна линия. Следния експеримент отразява. Ако ние трябва да задържим единичната цена на труда, която е измерител за конкурентността на труда, какви заплати могат да бъдат допустими, ако единичната цена е всъщност съчетание от две неща. От една страна заплати и производителност на труда, и като имаме предвид развитието на производителността на труда, какво ниво на заплащане би било допустимо. И през 2015-2016 тези две линии съвпадат. Тоест, развитията по отношение на производителността и растежа на заплатите вървяха заедно. Обаче случаят 2017 не е такъв и прогнозата за 2018 година също не е за съвпадение. Както казах, за момента не виждаме това като ясен знак за загуба на конкурентоспособност или на капацитет за износ, или като нещо, за което трябва да се внимава, а по-скоро възможното въздействие е върху динамиката, че ще има някакъв инфлационен натиск. Ето да ви покажа какво се е случило по отношение динамика на цените. Това, което виждате, след известен период на дефлация и негативен растеж на цените, виждаме вече признаци на инфлация, която се определи от една страна, че вътрешното търсене се ускорява, а от друга страна също от повишаване на цените на комунални услуги, на някои енергоносители и някои стоки. Обръщайки се към външния сектор, това е нещо, което също беше споменато в една от презентациите, където видяхме таблицата с резултатите на стълба на социалните права и червените лампички, които мигат от едно известно време. И на първи прочет на картината на ситуацията на икономиката и по-задълбочения анализ е необходим, за да видим доколко тази червена лампичка е нещо, което трябва да активира някаква тревога или не.
България, ситуацията в България се подобрява и състава на растежа е стабилен като източници на финансиране и ситуацията е по-малко тревожна, отколкото ако беше обратното. Така че ние не считаме, че това може да бъде някакъв източник на дисбаланс по отношение на баланса на текущата сметка. Текущата сметка остава, балансът остава положителен, но намалява. Търговския баланс също се свива. Заради повишаването на вноса на горива и свръхкомпенсирането и представянето на държавата по отношение на износа. Бих искала да се спра на малко повече подробности на представянето по отношение на износа и степента, до която разходите са или не са важни, както ви казаха, по отношение на конкурентността, по отношение на разходите. Виждаме известен спад в развитие, но по отношение на пазарния дял, който е добър показател за представянето по отношение на износа и на конкурентоспособността по принцип. Но искам да ви покажа една графика, която отново може да не е много лесна за разчитане, но ще се опитам да обясня това. Всяко мехурче означава един сектор, а размера означава тежестта на сектора в износа на дадена държава. Имаме само първите 10 и също така те са класифицирани по отношение на две измерения. По вертикалната оси имаме пазарния динамизъм и по хоризонталната имаме конкурентоспособност. Пазарната динамика мери степента, до която секторите са сектори, за които в световен мащаб има повишение на търсенето. Дали в общият размер на търговията този сектор има растеж по отношение на търсенето. Ако вие изнасяте продукти в този сектор и ако относителното му тегло се увеличава, това е добре за икономиката, това е добър знак за приноса към общия пазарен дял на икономиката, но в известен смисъл вие не винаги това зависи от вас. Много често това е въпрос на късмет. Понякога късмета може да бъде добър, но това не е нещо, което е вътрешен фактор. От друга страна, имайки предвид търсенето, което съществува в зададен сектор, вие изяждате дяловете на други производители, тогава вие правите нещо, което показва, че всъщност вие се справяте по-добре от конкуренцията, защото вие печелите в този сектор части от пазара, които преди това са били на други конкуренти и това вече е един вътрешен фактор и те наистина вече за тях може да се каже, че е благодарение на икономиката и на съответния икономически сектор. Това, което виждате, е валидно за всички сектори, не само за първите 10. Втория фактор, конкурентоспособността, е била по-силна от колкото пазарната динамика. Това е добро развитие. Не важи за всичко, за всички сектори, но трябва да се прокара основния диагонал. Секторите в дясно от този диагонал са тези, в които конкурентоспособността наделява. България е много отворена икономика,
импорта и експорта съставляват основно перо в брутния вътрешен продукт. Това е икономия, която е изложена на външните трусове и много добре се адаптира към промените в света. И това е нещо, което не бива да бъде забравено. Само да кажа две думи за фискалното представяне. Вече видяхте тази графика отляво. Нивата на възвремощта и на баланса на бюджета. Отдясно исках да ви го покажа, защото имахме коментари за разликата в ДДС. ДДС ефективността на събирането на ДДС в България не е много цветуща. Има разлики, има събираемост, събраното ДДС съставлява 2-3% от брутния вътрешен продукт. Има средства, които могат да бъдат държани на бюджет, обаче са някъде други. Това е нещо, което изисква действия. Имахме дискусия относно малката държава, дали е по-ефикасността е по-важна, дали тя означава по-добро събиране и харчене. Няма да се спирам на следващата графика, която показва различните политики, които са представени в общото харчене. Видяхме, че не е необходимо бива да се наблегне на други сектори, когато става въпрос за разпределение на разходите. Напротив, когато гледаме от гледна точка на възвръщаемостта и данъците, тези, които имат сила да бъдат преразпределени, това създава по-добра брутна структура на данъците. Това е странична забележка. Няма да коментирам върху това. Това го гледахме. Само исках да покажа че разликата не е много голяма. Само искам да кажа две думи за финансовия сектор. Видяхме, че представянето е много добро, стабилно. Има значителна политика, която е насочена към слабите страни и специфични институции, които няма общи проблеми, има специфични, има някои практики, които не са стандартни. Този прогрес е основната причина за дисбаланс на макроекономическо ниво, но все още има липса на баланс. Бих казала, че стабилността, подобряването в стабилността, която беше показана, е комбинация от двата елемента. Има мерки и макроекономическа стабилност. Ние сме сигурни, че акшън плана за монитора върху банките и стабилността им ще бъде сложена на масата и когато бъде напълно приложена, ще бъде добре, ще доведе до добри резултати. Нещо,
което може би не беше споменато преди, но за нас е важно. Засяга банковия сектор и способността да се оценят недвижими имоти. Това е нещо, в което все още няма достатъчно опит. Понякога това е в много случаи странична жертва на банките и на недвижимите имоти, сектора на недвижимите имоти. Това, което се вижда, не може да се наблюдава дълготрайно в документите на тези институции. Понякога има надценени недвижими имоти. В някои случаи не можем да създадем постоянен ефект, който да е достатъчно добър за институциите, които да се, и те да се отърват от тази собственост. Защото тяхната стойност може би е по-ниска от тази, която е записана. Все още има необслужвани кредити. Това може да е пречка. Има проблеми с законодателството, някои от тях се обработват вече. Между взаимна свързаност, взаимна задлъжнялост, които трябва да бъдат решени. Няма да навлизам в подробностите. Всичко е добре описано. Исках да спомена финансовия сектор, защото исках да фокусирам върху влиянието на реалната икономика. Нещата, които се случват чрез кредитиране и инвестиция. Вътрешната задлъжнялост се увеличава, но като погледнем компонентите на тези кредити, те са основно плоски. За нефинансови институции това може би е не толкова добре за икономиката и за потенциалния растеж, но ще бъде от жизнено значение да бъде развит пълния му потенциал. Това е корпоративния дълг, ние го видяхме това. Причината, поради която исках да доведа това, да върна това в разговора, беше не толкова заради. Те могат да попречат и на ръста на кредитите. Тъй като корпоративната задлъжнялост е също част от профила на кредитите. И това е. Имаме еволюцията на инвестициите в частната и в публичния сектор. Имате върхови стойности в публичната и много ниски в частния сектор. Това, което виждаме, вие не го виждате, цялостната цифра на инвестициите е паднала, имайки предвид еволюцията в обществения сектор не компенсира инвестицията в частния. Виждаме инвестициите в частния сектор на определен момент е паднал под средното ниво за Европейския съюз. И се очаква в следващите две години също да продължи да пада. Но е точно обратното по отношение на публичните инвестиции. В
публичния сектор тази неравномерност е нормална. В България зависят, има, тази инвестиция зависи от много фактори. Заради цикличността на финансиране от европейски фондове, това се получава така. Но както и да е, частните инвестиции ще бъдат ключа за потенциала за растеж. Директно като принос към събрания капитал и като източник на производство. Всеки елемент, който може да бъде по-зле представиш се в инвестиционната ситуация, си струва да бъде адресиран от тази гледна точка и не се независимо дали говорим за услуги, за бизнес или за производство. Винаги стигаме до понякога с различна важност, но общо взето тя е една и същност. Имаме корупция, недостиг на работна ръка, недостатъчна публична администрация. Още една, която не е тук, но се появява, и това е качеството на инфраструктурата. И това се споменава и бизнес обслужването също като пречка да се инвестира. И да завърша. Това не е важно. Това е капитала, който се увеличава. Това е илюстрация на ефективността при харчене. По вертикала е публичната инвестиция като процент от брутния вътрешен продукт. А по хоризонталата е качеството на инфраструктурата. Това е за 2017. България е червеното квадратче. В зелено са сравнимите държави, а сините са останалите от Европейския съюз. И тук имаме Румъния, но с много високо ниво на инвестиция, много ниско ниво на инфраструктура, а България също е с много високо ниво на публична инвестиция и много ниско ниво на качество на инфраструктурата. Какво стои зад тези дефицити в публичното инвестиране? Мисля да спра тук и очаквам вашите въпроси или коментара от вас. Датата на съдържание. Кратки и ясни бележки от Министерството на финанси, господин Георги Чухаев. Да, благодаря. Аз наистина ще се опитам да бъда кратък в моите коментари, тъй като особено в ние нямаме